Я следую, что мы еще можем започнем, вместе да сейчас поставим за учетом. Преди всичко, искам да ви кажа, че Сдружение Глас и в партньорство с Българската телеграфна агенция организира трета кръгла маса в последните две години. Както знаете, ще припомним, първата беше за образованието, втората за медиите и третата е за жизнената среда, т.е. за природата. Мисля, че всички тези кръгли маси са жизненно важни за населението на Босилеград, а не само и на Босилеград, на един по-голям предел, ако вече се концентрираме върху темата, която днес ни събира, а това е околната среда. Преди всичко искам да кажа едно огромно благодаря на всички, които уважиха нашите покани. Както виждате, част от седалките са свободни. Надяваме се, че може би някой закъснява или общо взето в рамките на самата среща ще се присъединят към нас всичките и ще дадат принос да можем да излезем след тази кръгла маса с някакви заключения и препоръки. Още веднъж е крайно съм благодарен, че събрахме отново много елементни хора, много компетентни хора, професионалисти в сферата на природозащита. И аз след малко ще започна поред да ги представя, но преди всичко искам да дам думата за поздравително слово на генералния консул на Република България, господин Едвин Сугарев. И след това ще се обърнем и към всички други гости. Благодаря ви. Желая успешна работа на днесната кръгла маса. Уважаеми дами и господа, чест и удоволствие е за мен да присъствам на този екологичен форум, който вероятно е първото публично събитие от този род в този град, свързано с опазването на околната среда. Радвам се не само защото като един от основателите и дългогодишен председател най-гласно, че академията в България допринесе в значителна степен за падането на тоталитарния режим на Тодор Живков, имам своите пристрастия към екологията. Но защото самият този форум е свидетелство за гражданското съзнание на етническите българи в Босилеград, които за разлика от местната власт са сериозно загрижени за своето бъдеще и готови да направят нужното, за да запазят чиста среда, която живеят. Поштовани дами и господа, част ми е и задоволство да присъствам в овом еколошком форуму, кои е верават на първи явни događaj у овом граду, кои се односи на защиту животни средини. Сретен съм не само због тога, што као основач и долугодишни председник екогласности, чия активност у Бугарској значајно допринела паду тоталитарног режима Тодора Живкова, сам пристрасан према екологији, већ и зато што је овај форум доказ грађанске свести етничких бугара у Босилеграду, који су, за разлику од локалних власти, озбиљно забринути за своју будућност и спремни да ураде оно што је неопходно да се чувају чисту животну средину која живе. Вярвам, че този форум ще бъде само началото на сериозни и систематични усилия в тази насока. Хората тук трябва да разберат, че чистата природа е основното богатство, с което разполагат. И че в пренаселения и индустриализиран свят неговата стойност ще нараства все повече и повече. Мога да ви уверя, че в течение на времето все повече хора ще търсят места с естествена природа и красота, като тези, които обитават. Вашите планини и гори могат да се превърнат в привлекателен център за хора, които искат да се отдъхнат от пренапрежението и стреса на живота в големите градове, такива вече има много. Ако запазите това свое богатство и ако създадете необходимата инфраструктура за природен и етнотуризъм, можете да печелите от него повече, отколкото от производствата, които биха го накърмили и щепали. Верувам да ће овај форум бити само почетак озбиљних и системских напора у том правцу. Људи овде морају да схвате да је чиста природа најважније богатство које имају и да ће се у пренаселјеном и индустриализованом свету њена вредност све више повећавати. Уверавам вас да ће с временом све више и више људи тражити места са нетакнутом природом и лепотом као што су ова у којима живите. Ваше планине и шуме могу да постану атрактивен центар за људе који желе да се опусте од напетости и стресног живота у великим градовима, а таких већ има доста.
Ako sačuvate to svoje bogatstvo i ako napravite potrebnu infrastrukturu za prirodni i etnoturizam, možete od njega zaraditi više nego od industrije koja bi ga oštetila i iscrpila. Казвам това, защото на пръв поглед изглежда, че вашата природа е ненакърнена, че дишате най-чистия въздух и пиете най-чистите води в цяла Сърбия. Дори и да е така, това не означава, че не трябва да се грижите за околната среда, в която живеете. Тези грижи са постоянни и ако забравите за тях, един ден ще осъннете се индустриално поразена и осквернена природа. Чиста вода, да, ако я пиете от планинските извори, само че преди месеци се оказа, че водата е във общинските чешми на Русия град е негодна за пиене. Във вашите реки се води планинска пастира, само че това вече не се отнася примерно за река Дръговищица, чиято вода и добитъкът не иска да пие. Река си негодни гори, да, доколкото обаче не са изсечени по нелегален начин. За съжаление, трябва да ви предупредя, живеете край с прекрасната природа, имате всички основания да се безпокоите за нея, тъй като нейните дадености могат да бъдат поразени бързо, много бързо. В България има много примери на това отношение. Ово кажем, зато што на први поглед се види да е ваша природа нетакнута, да дишете најчисти въздух и пиете најчисти воду в Србији. Ипак, то не значи да не треба да бринете о окружењу у којем живите. Ove brige su konstantne, a ako zaboravite na njih, jednog dana ćete se naći u industrijski oštećenoj i oskrnavljenoj prirodi. Čista voda da, ako je pijete sa planinskih izvora, ali pre samo nekoliko meseci pokazalo se da je voda iz dve gradske česme u Bosilegradu nije dobra za piće. U vašim rekama se mresti planinska pastrnka, ali to ne važi i, na primjer, i za reku Dragovišticu, čiju vodu ni stoka ne želi da pije. Prekrasne vekovne šume, da, ali ako one nisu iskrčene na nezakonit način. Nažalost, moram da vas upozorim, živite u regionu sa prelepom prirodom, ali imate razloga za brigu o njoj, jer njeni resursi mogu biti potrošeni brzo, vrlo brzo. U Bugarskoj imamo dosta primjera za to. Накратко само върху един от вашите проблеми, тъй като е особено тревожно. Началото на 2016 година италско-руската компания Минеко обяви откриването на мина за добив на олово и цинк по село Германица. Предлежда се, че там има 3 милиона тона руда и че мината по сил метал трябва да открие към 400-500 работни места и да бъде една от водещите мини на золом и цинк в Сърбия. Бяха обявени вече направени 11 милиона долара инвестиции, настоящо влагане на още от 12 до 15 милиона долара. Кметът на Босилеград беше довел хубаво одушевен, че поиска от министъра на образованието обяви да бъде открит техникум по минно дело предвид бъдещето на Босилеград като миньорски център. И никой като че не се запита какви ще бъдат екологичните последствия от това производство и какво въздействие ще има това върху здравето и живота на живеещите в този град. Само ще се накратко освърнути на един от них, е он посебно забинявен. Početkom 2016. godine rusko-britanska kompanija Mineco najavila je otvaranje rudnika olova i cinka u selu Karamanica. Navedeno je da tamo ima 3 miliona tona rude, da će rudnik Bosil Metal otvoriti 400 do 500 radnih mesta i da će biti jedan od vodećih rudnika olova i cinka u Srbiji. Objavljeno je da je 11 miliona dolara već investirano i najavljene su predstavljene investicije od 12 do 15 miliona dolara. Predsednik opštine Bosilegrad je bio toliko oduševljen da je zatražio od ministra prosvete da se u gradu otvori tehničko-rudarska škola, imajući u vidu budućnost Bosilegrada kao rudarskog centra. I ne čini se da se niko nije pitao kakve će biti posljedice na životnu sredinu ove proizvodnje i kakav uticaj će imati na zdravlje i život ljudi koji žive u ovom gradu.
същото време ми някои спектира пилотен флотационен проект, за който Министерството на земеделието и защита на околната среда решава, че не е нужно да се прави оценка за въздействието на върху околната среда. Стига да се спазват предписаните изисквания, каквото и да означава това. Доколко се спазват същите, личи по нещо бъде цвят на река Драговищица, където се изливат отпадните води от тази флотация. От факта, че животните отказват да пият тази води. Не е ясно как въз основа на документи Министерството взема такова решение и без експертиза решава, че пилотният проект, цитирам, няма значително влияние на трудните залежи, почвата, растителни и животинския свят. Не е ясно защо Министерството допуска, а общината се съгласява, обитателите на Босилеград да останат в пълно неведение за същността и параметрите на този проект. Особено като си има предвид, че добиваните в тази мина лобото от мед и злато предполагат методи за добив, които могат да бъдат изключително опасни за здравето и живота на хората, ако няма достатъчно надежни флотационни съоръжения. Не е ясно и дали наистина са спазени изискванията на Конвенцията за оценка на влиянието на проекти на околната среда в трансграничен контекст, съгласно които, по мнението на самото Министерство, е задвижена процедурата за осведомяване на екологичните министерства в България и Македония. С описание на планирания проект и възможните трансгранични влияния, но не са получени коментари и мнения от заинтересованите органи и организации и от заинтересованата общественост. Истовременно Минеко е започнал пилот проектът за флотацио, за кой е Министерството на природа и защита животна средина отлучило да ни е необходимо да се върши процена утицая на животно средино, доволно е да се постоят прописани условия. Както се постоят исти, види се из млечно беле боя реке Драговищица, где се изливају отпадни води от експлоатација и изчинени се да животиње отбијат да пију ову воду. Нејасно е како на основу документа Министерство доноси таку одлуку и без експертизе одлучује да пилот проектът нема значајни утицај на рудна налазишта, тло, флору и фауну. Није јасно зашто е Министерство дозволило, а општина се согласила, да становници Босилеград да останат потпуно неопознати с природом и параметрима овог проекта, посебно ако си има у виду да се добијање цинка, бакра и злата у овом руднику подразумева коришћење методе екстракције која може бити изузетно опасна за здравје и живот луди ако не постоји довољно поуздана опрема за флотизацију. Nije jasno i da li su zaista poštovani zahtevi Konvencije za procenu uticaja projekata na životnu sredinu u prekograničnom kontekstu, u vezi s čime je po mišljenju samog ministarstva pokrenut postupak za informisanje ministarstva za životne sredine Bugarske i Makedonije sa po opisom planiranog projekta i mogućih prekograničnih uticaja, ali nisu dobijeni komentari i mišljenja od dotičnih vlasti i organizacija i za zainteresovane javnosti. Не искам да обвинявам никого, но да се експертира флотационен проект за добив на олово и цинк без оценка на въздействието върху околната среда ми се струва най-малкото странно. И ми се иска да попитам тук присъстващите граждански организации от Босилеград, правено ли е изобщо обществено обсъждане на проекта за откриване на тази мина? Получили ли сте необходимите данни за производството, за методиката на флотация на рудата, получени ли са и гаранции от фирмата за покриване на щетите и възстановителни мерки при накърняване на околната среда? Ако отговорът е отрицателен, трябва много, ама много да внимавате, нещо повече. Трябва да се борите, трябва ежедневно да отстоявате правото си на чист и природосъобразен живот. Аз знам, че хора, които живеят в краища като вашия, имат по-дълъг живот от обитателите на големите градове. За съжаление, това не важи за Босилеград. И не съм убеден, че това е само следствие от мизерията и полуфеодалното управление на този град. Затова ви призовавам, бъдете бдителни, бъдете граждански активни, борете се за чистота не само на природната среда, но и на човешките отношения. Ja ne želim da okrivljujem nikoga,
ali pokrenuti projekt eksploatacije za dobijanje olova i cinka bez procene uticaja na životnu sredinu čini mi se u najmanju ruku čudno. I želim da pitam ovde prisutne građane, građanske organizacije iz Bosilegrada, da li je uopšte sprovedena javna rasprava o projektu za otvaranje ovog rudnika, da li ste dobili potrebne podatke o proizvodnji, o metodologiji eksploatacije rude, da li postoje garancije od strane firme za pokrivanje šteta i za korektivne mere u slučaju oštećenja, zagađenja životne sredine. Ako je odgovor negativan, morate biti veoma, veoma oprezni, šta više, morate se boriti, morate svakodnevno da branite svoje pravo na čist i ekološki prihvatljiv život. Znam da ljudi koji žive u krajevima kao što je vaš, žive duže od stanovnika velikih gradova. Nažalost, ovo se ne odnosi na Bosilegrad. I nisam ubeđen da je to samo posljedica siromaštva i polufeudalne uprave ovog grada. Zato apelujem, budite oprezni, budite građanski aktivni, borite se za čistu, ne samo životnu sredinu, već i međuljudske odnose. Благодаря, господин Косов. По реда на нещата, тъй като тук днес е сред нас, самия и замминистъра на околната среда и водите на Република България, господин Живков, аз с удоволствие предоставям думата на господин Живков за поздравителни речи и за така първи впечатления. Естествено, по-късен етап съм сигурен, че отново нашия висок гост ще вземе. Уважаеми господин Димитров, уважаеми господин Димитров, генерален консул на Република България в Сърбия, уважаеми господин Петров, народен представител от 44-то народно събрание на Република България, член на комисията по околна среда, уважаеми симпатични домакини, ръководството на община Босилеград, уважаеми експерти, еколози, представители на неправителствени организации, уважаеми граждани на Босилеград. На първо място благодаря на БТА, на господин Димитров, на Сдружение Глас, за поканата да бъдем тук. Темата е ясна, тя е договорна, необходима за всички живущи тук в Босилеград и в региона. Екологични проблеми на Босилеградска община. Говорейки за трансгранично въздействие, веднага от Вернахова ви казвам, да, това са влиянията на човешката дейност на реките, на горите, на природата, на почвата, приоритет на всяка една държава, на всеки един регион, на всяка една места това се опазва на околната среда, защото целта е една опазване, живот и здравето на хората. Затова виждам, че има ангажираност, погледайки табелките, толкова сериозни структури и организации. Не съм запознат за конкретно с проблематиката, но тук съм като отговоря на въпроси и ако може ние да въздействаме. Отварям една скоба и искам да подчертая, че като член Европейския съюз в България в момента работи по втория програмен период 2014-2020 година, специално, по-специално оперативна програма от околна среда, като приоритетите са ясни, те са категорични. Екологично управление на отпадъците, по тази тема бяха в нищо преди две години, т.е. изпълняване на всички реки на Европейския съюз, намеряване на нивото на битови отпадъци 50% до 2050 година, приоритет предварителното оползотворяване на отпадъците. Друг приоритет, това е подобряване на инфраструктурата в ВиК сектора. Отварям скоба и много ми се иска да кажа, че успоредно с новото канализации в Лопой, които бяха направени през първият и вторият за вече програмни периоди. Онзи ден в Плоти бях на един конкурс на най-добра пречиствателна станция. И ми ще ви кажа за 2007-2013 година през този програмен период. Аз не знам дали се намира, може би правил от трябва. Това, което е важно, ще преведем. Да, това, което е важно, ще се преведем. За един реформен период за 50 нови пречиствателни станции са отпадни води. От тях 36 нови, 14 реконструирани. През този вече се работи по 18. Залегнал е така доста сериозни финанси за всички области, където има консултирани оператори.
За съжаление, България е половината области, 14 оператора са консолидирани, какво означава консолидирани, знаете, един оператор в една област. Има вече покана от юли месец до 2018 година, до 23 април 2019 година трябва да бъдат подадени проекти с стойността 1 милиард 350 милиона. Не случайно се спираме тези цифри, за да подчертая какво е вниманието към приоритетните наши проблеми в този програмен период. Втори приоритетни проблеми са опазването на чистотата на въздуха, въпросът актуален за всички големи градове, въпросът актуален там, където има мини, действащи, закрити, именно откриващи се и разбира се друг изключително важен приоритет, който е важен за всеки един район, всяка една местност, това че своя планински, както е ваш трел, опазване на биоразнообразието. Тоест, много ми иска да подчертая, че политиката в всяка една сфера, във всеки един компонент от околната среда, се определя от държавата, в случая от различните министерства, на водите от регионално развитие, на всички останали министерства на околната среда и така нататък. Политиката е национална, тя е отговорна, но изключително много зависи от процесите, които се случват по места. Т.е. ролята на местната власт, на сдруженията, на неправителствения сектор и на гражданите е огромна. Така че аз съм убеден, че именно една такава дискусия по проблемите на свързани в сферата на екологията, тук в този регион, в община Босилеград, това е място, това е форма, защото само в дебата се ражда истината. И изключително много важно е да се спазва екологичното законодателство. Това е дебела линия, която ще дадем в нашето министерство, ние с нашите регионални структури. На тях и ние сме поставили цел повишаване на ефективността от контролната дейност. Що се касае информация от три от нашите регионални структури, София, Монтана и Перник, Търговищна и река Стоматоловци и Кулата мина. Получавани са различни сигнали, съответно. Последна дирекция Западно-Беломорски район е правила своите изследвания на водите. Няма кой знае какви притеснения при тези изследвания. От мина Бога в Сърбия в усещата се по-съргансовно за замърсяването на земеделските земи около Брегово край Видин. Реките на Тимунг показват различни замърсявания при направата на пробите. Тоест има проблеми, които предстоят да се дебатират и както разбирам има и нови. Така че с интерес ще изслушам всички вас, що се касае за развитието на града, на икономиката, на инфраструктурата и потенциалните предприятия, които са замърсители. И каквото зависи от наша страна, искам да поема отговорност, че и ние ще реагираме и може да бъде и полезни. Така че на форма... Интересно. Те е как да ще ни продължите. Съжалявам, случва се без да искам. Просто пуснати очите, което тук се качва. Много се извинявам за малкия гаф, но така е. Простете ни. Благодаря на господин замминистър за своите послания. Тук е момент да споменем, че естествено, както отправиха покана към Министерството на околната среда и водите в България, такава същата покана беше отправена до Министерството на защита на живата среда на Република Сърбия. За съжаление, не получихме нито мейл, с който би ни евентуално поздравили или се извинили, че някой не присъства. Добросветно очаквам за някой. Надали сме се до задния момент, значи някой сме Министерството на защита на живата среда на Република Сърбия, видите с нами, нажалост, не сме добили нити мейл, нити било каква информация. Добили се позиви, чува се с телефона, се е било граница на нормално, али нажалост очевидно нису разумели поруку или значай една овакве трибине за живото средино, то е више никаква ствар. Я се još jedno zahvaljujem onima koji su ovde, evo reču sad upravo da bi tu bilo neka pravopravo zati kratko reču gospodinu Grbacu koji je tu ispred Zavoda za zaštitu prirode Republike Srbije. Izvolite gospodine Grbacu. Dame i gospodo, veliko mi je zadovoljstvo da vas pozdravim sve u ime Zavoda za zaštitu prirode Srbije koji je ozbiljno shvatio ovaj sastanak kao jednu prioritetnu stvar za područje.
i želim da pozdravim pre svega organizatore ovog skupa, sve prisutne, da sada ne napravimo pojedinačno, pošto je spisak jako veliki i jako me raduje da je ovde ima predstavnika, znači, svih strana, uključujući, znači, predstavnike i Srbije i Bugarske, nažalost, ja ne mogu da govorim i Ministarstvo za životnu sredinu, jer oni su sasvim druga institucija. U ime svoje institucije mogu da kažem da je Zavod za zaštitu prirode vladina organizacija, odnosno institucija koja je visoko zainteresovana i koja je jedna od poslednjih barijera u zaštiti prirode Srbije. Znate u kakvim teškim vremenima živimo ceo region, znači sa svesni ste tranzicije, promena koje se dešavaju. Ja kao operater, znači kao ornitolog, savjetnik, znači koji se bavi zaštitom ptica, involviran sam znači i u druge probleme, jer je kompleksna problematika šira, tako da jer sam radim šire probleme, ne samo zaštitu ptica, nego uopšte zaštitu prirode i čak jedan sam i od rukovodilaca projekta koji je započeo zaštite područja, zapravo započela je studija valorizacije područja Dukata, znači ovog područja i bio sam jako srećan što je moja novinkost dobila priliku da bude tom. Taj projekat će verovatno biti nastavljen, on ne znam, on je stvaran zapravo na kraju vlade i dinamike zaštite pojedinih područja, svakog će narednih godina biti nastavljen, ne znam kako je plan generalni, znači sa zaštitom, sve to dosta ide, znate, s obzirom da Srbija treba da postigne 10% zaštite teritorije, mi smo negde na 6,5 da bi ispunili taj standard prema Evropskoj uniji, odnosno pošto je Srbija pretenduje da bude članica i Evropske unije. Sve u svemu, imajući u vidu da sam ja delimično i upućen u problematiku, znači veoma se radi o ozbiljnim problemima, zaista ja radim operativno na nivou zaštite biodiverziteta, ovde se radi o jednom širem problemu, u svakom slučaju ono što želim da bude, da ne bih družio priču, u ime svoje institucije kažem da za sve probleme vezane za zaštitu prirode konkretno, znači i zaštite biodiverziteta i biodiverziteta, u svakom momentu stojimo na raspolaganju i spremni smo da pomognemo i na kraju moramo biti i ono po našoj službenoj dužnosti uključeni u ove probleme. Hristo Petrov, kao narodni savetnik, kao poslanik Republike Bugarske u Bosanskom parlamentu i kao član Komisije za životnu sredinu i vode i reka, iskreno prije da kaže to njegov kuni, da kaže će predsedatelka na komisiju, na komisiju Evelina Vasilova i Sprati Neos, s kojom pozdravi tolski forum i za sežaljenje predvredno poete Križmeti ne može da bude tuk s nas, no točno v lицето на Петър Христов Петров, комисията. Аз искам да се обърна първо към кмета на община Босилеград. Тази сутрин, като пристигнах, първата ми работа беше да отида в местото и да се срещна с него. За съжаление, го нямаше и не можахме да се видим. По-бавно поговоря. Чух изложението на господин Едвин Сугарев и се спомнях за това как той, преди да падне режима на Тодор Живков, имаше смелостта да се изправи и да заговори истината за това, че хората са отговорни за околната среда и че хората трябва да искат да имат здрава природна среда. Чух думите на заместник-министър Живков, който е един от големите специалисти в България по опазването на околната среда и трябва да кажа, че споделям мнението на изказалите се преди мен, че трябва да се търси наистина правилното решение, когато се тръгва да се нарушава природната среда. А изграждането на минно обогатителна фабрика е точно това. То ще наруши околната среда. Аз съм химик по образование и мога да ви кажа, че след около 10 години експлоатация на такова съоръжение, работещите в него
ще имат зъби, ето тива дълги зъби ще станат приемите им зъби. По това ще се повлечи, че ще работят в предприятие, което се занимава с улов. Искам да бъдете много внимателни на оценките в противопоставянето, защото няма да бъде решен този въпрос с номерици и с насилие. Той трябва да бъде решен от населението, от живеещите в този район, самото от отсъствие на представители на Министерството на околната среда на Сърбия, вече ме подсказва, че нещата с този минно-обогатен комплекс не са чисти. Тук е местото да кажа, че без съгласието на България, Сърбия няма да влезе в Европейския съюз. А нерешени трансгранични проблеми са основна причина за отказ на съгласие на България за това. С това не искам да заплашвам, а искам да кажа, че в Европейския съюз има точни правила за опазване на околната среда. Територията на България 34% е защитена чрез Натура 2000. 34% от територията на България. Имаме спорове, големи спорове за елементарни неща, като ремонт на лифт и софиянци замърсяват околната среда с автомобили и автобуси, като се изкачват на Витоша, вместо това да стана с електрическа инсталация. Ето такива елементарни спорове, какво остава за това, като кажем на българското население, че ще започнат да напояват зеленчуковите насъждения по поречът на река Струма с води, които съдържат в олово и мед и едно, господин Сугар. Тези мини, тези залежи са полиметални и в тях има редица други елементи, които не се съобщават. Но от някои от тези елементи ще забележите, че започне да пада вълната на овцете и на козите. Така че имайте предвид, може да направите такива съоръжения, разбира се, трябва да се експлоатират природните богатства, но първият въпрос, който трябва да зададете е къде ще се съхраняват отпадните води, не да се пускат в реката, къде ще бъдат съхранявани отпадните води и твърдия шлам, защото това е свързано с, не само със съдържанието на семите олово, мед, цинк, разбира се, присъства калай, има и там основно слон. Да не говорим за селен, телур, германии и други елементи, да не говорим за тях. Да говорим за разтворите, в които се слагат тези материали, за да се извлечат. И тези разтвори трябва да се съхраняват някъде. Трябва да определите в коя община ще се съхранява. Аз ви съветвам това да не бъде във вашата община. Въпросът е много сериозен и изисква професионално отношение, а не улични разправи и такива сблъсъци, които няма да доведат до решение на този проблем. Благодаря за вниманието. Подскажа на всички, както домакини, така и гости, реално какво се случва на територията на община Босилеград. Представител на община Босилеград, Викица Василев, имате думата. Благодаря за вашето участие. И от моя страна и пред община Босилеград да поздравим всичките участници тук на ова кръгла маса. Няма вече много да се задържавам, искам опитка само да се свърнем на национално ниво и на локално ниво, където на тази законска регулатива. Значи ми очевидно да е Сърбия усвоила национална стратегия за животноспасяване, и все закони за области животни средини, които са велико мери усложени със стандарти на Европейската унија, створени и регулаторни оквир овој области, чиј ме си локална самоуправа добили значајна улога у спровођењу нових прописа и дефинисању адекватних управљачких механизама, али тежек задатак за реализацију истих.
Досадашно искуство указва на спорост и неефикасност при реализирање ових задатака, превосходно доменост провоќе усвојени закона, ќе само делимично усвојање на системски музовцима, као што се финансиски за заштиту животне средине, изгле се свега око 0,3% БДП-а на национално ниво, а на локалним ниволима, односно в општинама, се отварају буџетски фондови, каде се убрају средства од заштита животне средине и кои имају наменски карактер. Финансиско улагање во заштита животне средине е еден од највеќих изазова за Република Србија во процесот приступање Европској унији. Задничен процес 2011 година указува да ќе до 2030 година трошкови примени прави с поглавја 27 заштити животне средине достигнуваат 10,6 милиарди евра и тоа највише за заштиту од загаѓање 5,6 милиарди евра, за управление отпадом 2,8 и за индустријско загаѓање 1,3 милиарди. По најновим процедурама потребно се улагања такође око 10 милиарди евра, с тим што е овде реч само о инвестиционим, односно капиталним улагањима, така да са оперативним улагањима трошкови за одржување инфраструктуре укупан износ још веќи. Иако се испроводи темелна анализа у поглед износа, кој е потребно вложити во области заштите животне средине, постоје процени свакако веќе покажува да е реч о огромним улагањима кои предстојат. Извештај о скринингу за поглавје 27 и годишни извештај Европска комисија покажува да ЕУ такође препозна значај од обезбеђења одговарајућих финансиски капацитета, односно делотворног система финансирања. У цилју превозилажења проблема неопходно е да се што пре обезбеде ефикасен, ефективан и транспарентен систем финансирање заштите животне средине на свим нивоима власти. Финансирање животне средине на локално ниво заслужува посебна пажња со обзиром на објем надлежности кои локални самоуправи имају на основу домаќих прописа и с тим повезани финансиски обавези, недоволен капацитет како и различните пракси имајќи у виду бројност и разноликост во општини и градови. С обзиром на процену да се животна средина во Србија издвоја околу 0,4% из 2011, односно 0,25% из 2014 БДП-а, а да се држави кои се 2004 и 2007 години приступили Европската унија за ову сврху издвајале од 1,5% БДП-а на годишни нивови, јасно е да се недоволна финансиска средства алоцирана на животно средина у овом тренутку. Ово сам упретко само објаснио на национално ниво, а сад ќе само да вас упознам на локално ниво шта од документата Општина Босилеви изградила на основу ових законских акта и која ми поседимо. Стратешко документа која Општина Босилев поседи, тој е локални екошки акцијни план 2018-2022, кој е сад усвен пре пар десеци, затим има локални план управлјање отпадом 2010-2020, регионални план управлјање отпадом за чисти округ кој е рачен на територија чистог округа кој се односи за 2013-2023, затим имамо елаборат за акустичко зонирање Општине Босилеви, значи програм акустичко зонирање, елаборат од зонама санитарни заштите за сва изворишта пијачи воде, значи тој е у село Извор, бунар кој се налази доле непосредно испод фабрике под Извошнице и трето изворище, тоа е Рода вода, која тренутно сада радимо. Такође, Општина има донету одлуку о наднади за заштиту и напречење животне средине, де смо само искористили то једно право од саме одлуке, де наплачуваме по заузетој површини пословног простора и то су симболични цене, де е највише до динар, а можемо наплачивати до 3 динара, а до становишто обоште не наплачуваме ову таксу. И за обавлене одречених активности кои утичу на животну средину, 0,4% од одостварено прихода на годишни ниволу. Ова средства која се удрагају, имамо посебни буџетски фонд за заштиту животне средине, де израджуваме програм за коришćење тих средства. Сваки године то достављамо Министарство на Сребасот и за сада сваки године ми е био одобрен сваки програм, де имамо активности за управљање и чићење дивљих депонија, затим набавку за пролечну и јесену садњу украсног зеленила, имамо доста заштићених подручја и неке остале активности. На самој територији Општини Босилев са Заводом за заштиту природе и канцеларији који имају у Нишу, у протекле 2 година смо прогласили
spomenik prirode Crni Bor u 15. Magali, koji je treća kategorija, ta prirode i 15. i spomenik prirode Crni Bor u Crnoštici, isto treća kategorija, decembra 2014. godine. To je po jednom stavu Crnog Bora, koji su karakteristični, stavljaju se negdje oko 300 godina i visine su 25 do 30 metara. Najnovije, sada smo pre par mjeseci, također sa Ministarstvom zaštite životne sredine, oni su vodili konkretni postupak i to je strogi rezervat prirode Janjšnik. On je bio proglašen 61. godine kao strogi rezervat prirode prve kategorije i tada je postojao 201 bor, to je krimski bor koji jedino se zadržava ovdje na našem području, mislim da u cijeloj Evropi da nigdje ne postoji. A studiju također su radili Zavod za zaštitu prirode iz 2005. godine i sada pretprošle godine su ponovno bili gdje su ponovno prebrojena stabla i sada trenutno imamo 795 stabala, što je nešto izvrsno i proširena je sama teritorija, ranije bilo 3 hektara, a sada su 6 hektara strogo rezervata prirode, ovog bora. Zatim imamo projekat sanacije i rekultivacije deponije Kremikovo koji smo radili još 2012. godine. S tim u dalju organizaciju nismo išli jer to ne zavisi od nas jer je to na nacionalnom nivou gdje su regionalne deponije bi trebali mi da pripadnemo Meterisu u Vranju, a po nacionalnoj strategiji ovdje kod nas bi trebalo da bude napravljena transfer stanica. Također, sad u toku je izrada programa za monitoring vazduha, buke površinskih i otpadnih voda, zemljišta i neionizujućeg zračenja, jer je to na, prema zakonskim aktima stoji u nadležnosti opštine Posavlje. Također smo radili i projekat prečišćene stanice otpadnih voda za Posavlje i kolektor otpadnih voda. To je prošle godine, to su nam iz vlade, iz ministarstva odradili projekat za pročišćavanje otpadnih voda, vrednost je nekako 2,5 miliona eura i kolektor otpadnih voda mislim da je negdje bio oko 300.000, znači nekakva investicija bi bilo oko 3 miliona eura da bi se ovo odradilo. I šta mogu još drugo da kažem, da pošto nam je ovaj najnoviji lokalni ekološki akcijni plan 2018-2022, to su nam radili stručne organizacije iz Beograda i Konta. Oni su uočili najveći problemi koji su na teritoriju opštine Bosita, to je komunalni otpad, tretman otpadnih voda i nivo ekološke svesti. A dok kao razvojne projekte koji su uvršteni u akcijnom planu, to je organska proizvodnja i ekoturizam. Още нещо, което благодарим за това, което каза господин Василев. И сега беше ще даде думата на един приятел от скоро, мога да кажа, господин Сандов Владислав, човек, който съм сигурен има какво да ни каже и да го слушам внимателно. Здравейте и от мен, уважаеми представители на българските институции, на сръбските институции, на местните организации от Босилеград, както и всички от тези, които днес са тук. На мен му обадаме в началото във връзка с последното, което господин Димитров каза. Може би просто да говорим малко по-бавно. Така със сигурност ще разбираме всичко и от двете страни. Аз много често пътувам на Балканите от различни страни и трябва да ви кажа, че ако има нещо, което наистина обединява Балканите и хората на Балканите, това е отношението към културата и към природата. Не случайно думата природа, сега в Сърбия разбирам, че повече е възприето животни среди, но да е чух, че се използва природа като, също като дума, която е част от езика. А в България природа, а и на други места, в славяно-езичната част на Балканите, означава природа. Така че има много пряко отношение към това, което е най-важното за връзката между природата, околната среда, животните среди, с здравето на хората, с самите хора. И то не само с тяхното здраве, с тяхната култура, с тяхният бит, изхранване и какво ли още не. В тази връзка много добре и аз искам да благодаря на сдружението, аз на Александър и на всички тези, които са в основата на това да има тази кръгла маса. Убеден съм, че това е началото на един процес, който във времето поне на мен ми се иска
да видя вече и резултатите, стъпките, които надявам се заедно ще вървим. А заедно, защото пред нас е предизвикателството на границата, границата, която се намира наблизо, и аз искам да кажа няколко неща за границата. Границата повече искам да кажа като възможност, а не като преграда. Защото дълго време тази граница е била преграда. Тя е била преграда на ожесточеност, преграда като част от Берлинската стена, Желязната завеса, искам да кажа. Но пък това е създало и някои положителни предпоставки за това какво можем да правим днес, загърбвайки миналото. Една от тези предпоставки се нарича Зелен пояс, Green Belt. И има една инициатива, която участва и Сърбия, между другото. Това е цялата граница, която е между Сърбия и България. Продължение границата между България и Македония и границата между България, Гърция, България и Турция. От наша страна цялата тази граница е, поради факта, че е била Желязната завеса, дълги години, тя е съхранена природа и исторически паметници. Ако искате тези вишки, тези истории за разстрелвани хора, които са опитали на границата, но тя е съхранена природа, която е потенциал за развитие. Потенциал за развитие на редица отрасли и потенциал за развитие на региони, които търсят и предлагат условия за качество на живота, за качество на околна среда. Този маршрут, тази граница, зеления пояс, в момента представлява и европейски маршрут, туристически маршрут, велосипеден, Евровел 13, който е по цялата, Желязна завеса. И тя е инициатива на един мой колега от Германия, Михаил Крамер, евродепутат, доскоро беше председател на комисията по туризъм в Европейския парламент. Тя е инициатива вече на 7-8 години, всъщност той самият дори пътува с колелото си по тези части, за да се опитва да показва на местното население как в други части по тази Желязна завеса хората успяват да развиват земеделие и туризъм, който е наистина в полза на хората и който дава възможност за преоценка на тази граница и за използването и като възможност. Малко още други неща за границата в миналото и в тежката черната страна и в бъдещето, надявам се, в светлата страна. Границата често пъти е място, където да сложиш най-мръсните производства. Ако обърнете внимание, най-рисковете, най-мръсните производства, ако обърнете внимание къде се намират повечето ядрени централи, голяма част от метеорологични или друг тип замърсяващи или рискови производства, ще видите, че се движи до границата. Това не е случайно. Идеята е, че границите и те ще се седят оттатък, нали, ако възникне някаква тежка авария, ще има за другите, но някакви са не толкова за те. Трябва да преосмислим този маниер и трябва да се спре да се мисли за границата като нещо на края. Когато говорим за Балканите, за нас е все по-важно границата с възможност, мостове за териториално и трансгранично сътрудничество. Един от начините, един от механизмите, които беше по-пусна да казвам, но то не е че ресорен за това министерство, но трансгранично сътрудничество между двете страни, набляга и върху околната среда и туризма и този тип на развитие. Аз съм убеден, че ако България и Сърбия, ако усилят градски щендил, ако българите и сърбите, независимо от коя страна на границата, положат повече усилия, ние ще имаме и споделен опит и ще имаме много повече възможности за развитие. По тази граница, аз продължавам да стоя още на тази граница, по тази граница, за добро и лошо, има много сериозни живи, така се казват на български живи, от земята, които са с ценни метали. Не случайно е и този рудник тук. Не случайно и в българска страна, и в Македония, така нататък, има множество такива проекти. Но имайте предвид, че когато хората разберат всички плюсове и минуси на тези проекти, когато те са информирани, обикновено не искат това развитие. Наскоро в България се проведе референдум при границата с Сърбия, в община Трън, където отново имаше проект за голяма златна мина, където пак се обещаваха много работни места, големи инвестиции. Когато хората разбраха какво всъщност представлява да се изгради на такава мина, с всичките съпътстващи флотация, цианидни изслушвания и така нататък, хората не го поискаха. Проведоха местен референдум
и с огромно мнозинство, над 97%, мисля, че беше 97%. Извинявам се, 93%, но бяха само тези, които бяха за, другите може би са били колебаещи си или невалидни. Но над 90%, 93%, тук правят колегите, казаха не. Те не поискаха да... казаха да, но там това означаваше, че общината да забрани, да не позволи изграждането на такива мини. В Македония, пак по границата, съвсем близо до вас, се проведоха два референдума. Скоро последният беше в Валандово, което е в района, там искаше да се прави пак близо в района Стърмешница, голяма мина. И там, когато хората разбраха цялата информация, когато се уведомиха, те предпочетоха сигурността и чисто околна среда перспектива, отколкото някаква много за кратко, някаква печалба, и то не за всички, за кратко, но уважение за всички хора, за децата и за твърдите след това. Аз самият съм от Гърция, само че на границата с Гърция. Аз самият съм от район с родници. Имам преки впечатления върху това нещо. Лолов-синкови родници, едни от най-големите залежи в България. Много от мои родини си отидоха преждевременно. От едно заболяване, което се нарича рак, за което все повече данни има, че тежките метали, които се отрудници, се отиват във водата, в почвите, оттам отиват в човешкия организъм, картофите или каквото се съди покрай реката и отиват при нас. И това нещо се натрупва и се причинява това много тежко заболяване, както и много други заболявания, които са съпъсващи. Много от хората, които са работили в рудниците, имат заболяване на белите дробове или нещо друго. В този смисъл аз знам какво е подобно нещо и по-скоро казвам на хората, не допускайте тази грешка отново. Има начини за, не знам дали знаете, виждам, че тук разделно събиране на отпадъците няма, още повече ми направи лошо впечатление, че сметището гори. Не знам дали може да се загаси, често пъти трудно се загасят такива сметища, понеже те се запалват. Но идвайки насам, видях, че помислих, че е пожарно по специфичния цвят на пушика и като видях, че около него има натрупани отпадъци, разбрах, че това е сметището, което когато няма разделно събиране на отпадъци, отиват биологични и органични отпадъци, те се дават гнилостни процеси, метан, самозапалват се тези сметища и причиняват доста щети за въздуха оттам за хората, които живеят в тази гонка. Завършвам това с границата. Прескачам малко, но не искам да ви запълна много, кой имахме непредвидени и малко изказвания. Не искам да ви запълна много. Има нещо, което е задължение. Независимо дали Сърбия, аз се надявам, че тя ще влезе в Европейския съюз и всъщност това ще отключи още повече граница. Това ще премахне граница. Но Сърбия има поет ангажимент по конвенцията ЕСПО. Конвенцията ЕСПО е за трансгранично влияние и за трансгранични консултации при проекти, които застрашават територията на съседна държава. През 2007 година Сърбия е ратифицирала тази конвенция, тя е предпоследната страна, която е ратифицирала. От всички, които са ратифицирали, това не означава, че всички държави са ратифицирали, но Сърбия е една от тях, както и България е много по-рано. И по смисъл на тази конвенция българската страна е страна за консултация и за оценка по всички проекти, които застрашават територията, околна среда на България. Неминуемо такъв проект, за който се спомена тук, е такъв проект. Той попада в обхвата на ЕСПО конвенция. Аз съм шокиран, че за подобен проект институция издава предписание, че не е необходима оценка за въздействие на околна среда. Това за мен е граничи с престъпление, тъй като подобен проект има риска да нанесе огромни щети върху природата и да нанесе огромни щети върху човешкото здраве, чисто човешки жертви. Не забравяйте какво е подобен тип големи проекти. Не съм запознат с детайл с проекта, но ми се иска да имаме малко повече информация. Може би министерството, не знам дали са получили такава информация при тях, тъй като сръбската страна е задължена да предостави такава информация за анализ и оценка. Но това е нещо, което задължително трябва да се случи. Още един казус, който разбрах, че представлява казус за района, е свързан с реките, управлението на реките. В България ни
ние имаме речни басейни, дирекции, басейнови дирекции и се извършват оценки на цялостното, на целия водосбор. Тук в района Босилеград водосборът е трансграничен, в смисъл такъв, че основната река е Драговищица, която тече към България. Затова за нас е много важно какво е качеството и какъв е отока на тази река. С построяването няколко веца и доколкото разбрах състоянието на много, с проекти за много още вецове, това ще окаже голямо въздействие върху отока на реката на Българска страна, там земеделието и на други въпроси. Нали, при висока вълна сега с климатичните промени има все по-екстремни прояви на климата и при висока вълна това може да създаде рискови наводнения. Накрая съм приготвил едно филмче, което е от България, защото не искам да казвам, че ние сме дошли тук да ви получаваме. В България също имаме много проблеми. Това, което е важно да се каже, е, че там, където ние сме допуснали грешки и сме ги установили, препоръката е не повтаряйте тези грешки. Там, където обаче сме успели пък да направим нещо добро, ние трябва да се опитаме да предадем този опит към вас. И обратното, там, където вие сте направили нещо добро, нещо хубаво, което работи, нека да го предадем, нали, към България, по същия начин с проблемите. Наистина, нека да мислим за границата по един друг начин. Не като разделяща, а като нещо, което дава възможност за свързване. И задължително, когато гледаме един проект конкретен, винаги трябва да ползваме и холистичен, комплексна оценка, интегриран подход. Това ни учат и документите, и законите, които ги има вече и в Сърбия, и в България, и в Европейския съюз, в развития свят. Не може да се гледа само дали конкретно това поточе ще бъде унищожено. Трябва да се гледа това как ще се отрази на цялата река, на местното население, на различните отрасли. А този район има огромните предпоставки и трябва всички да работим за това да се развива по отношение на зелената градина. Виждате ли, Балканския полуостров има огромен потенциал да бъде зелената градина на Европа. В същия момент стратегии на някои големи банки, например Европейската банка за възстановяване и развитие, която подозирам, че е възможно да финансира този проект и други финансиращи институции са предвидили това да бъде по-скоро суровинна база. И затова има толкова много проекти за мини. Не защото само тук има такива залежи, такива богатства, подземни, а просто защото тук законите още са по-слаби и защото местните хора не са достатъчно информирани. Но когато ние работим повече и споделяме опит, тогава бъдете сигурни, ще развием потенциала да бъдем зелената градина, да произвеждаме качествени храни, да създаваме условия за почивка, за туризъм и с това да влезе този район. Сигурно се надявам, ще стане. Благодаря ви. Благодаря, значи наистина, абсолютно интересни неща. Чухме, макар че за този, както казахте вие, зелен пояс, аз съвсем скоро бях прочел, че това наистина е една добра възможност и трябва да се опитам да се възползваме. Този ред на мисли продължава по-нататък по зеления пояс и ще дадем думата на представител от Чувствил, Севдалин Атанасов. Благодаря първо, че отидохте на нашата покана. Обаче всички знаем, че голяма част от НПО-тата гледат на природата и да защитят, тъй като средствата за изкарване на пари по разни европейски програми. Мисля, че не може, че не е така. От нас е точно така. Всички сме свидетели на множество напълно ненужни, даже бих казал някои случаи идиотски проекти, които се реализират, уж с цел за приобщаване на хората към природата или за улесняване на достъпа до различни природни обекти. Ще посоча само един пример в България. Има едно чудно красиво място, което се казва Земенски пол. Преди няколко години направиха една екопътека от земен, навътре такава пролома, насипаха трошняк и чакъл върху тревата и там на едни голи поляни направиха песетки, навечета, барбекюта, при условие, че навсякъде много има дървета, под дървета няма нищо, а тези неща са на голите поляни. Естествено, в момента всичко е залинато в бурени, и почти всичко е рухно. Една единствена детска площадка има съвсем близо до града, която по някакъв начин се използва. Всичко друго се окаже, че е абсолютно безсмислено, до проекта реализиране,
първите са взети. Разбира се, има НПО-та, които работят хора идеалисти, хора, които наистина правят нещата така, че природата да бъде запазена максимално, но това, за съжаление, те такива НПО-та са много слабо. И остават хората. Колко според вас са хората, които са активно са ангажирани с защита на природата и на околната среда? Давам един пример. Преди по-малко от година се опитахме в Кюстендил, в центъра на града, да спасим една брезна горичка. Да спасим да не отрежат брезите. Ставаше въпрос за 70-80 брези. Обедиха ни, че сме против европейското развитие на града, че сме против усвоеното на едно пари, че сме платени на замки писи. А ние просто искахме да запазим брезната горичка и на тяхно място, на нейно място да не се прави паркинг. Събрахме се от цял един областен град и събрахме 450 човека. Ето това са хората, които не бъде активна позиция по опазването на нещо в предложен град. И друг пример ще ви дам. При 10 години някакъв немец искаше да прави ветропарк на Конинската планина. Чудесно, не е екологична енергия, не знам после. Обаче, цялата Конинска планина е в Натура 2000. Между другото, господин Петров, да ви кажа, че доколкото знам, все още няма заповед за Конинската планина, която е в тези 34% от територията на България, които са в Натура 2000. Все още няма необходимата заповед от Министерството на среща. Че за сега не знам. Не знам. Така. Немец искаше да направи 180 метрови перки, гигантски кола. Знаете, те се изправят с два мобилни крана. Или 500 тона, или 300 тона. Това е планината си по една, за да се стабилизират тези крана, на един му трябва 5 декара площадка, на другия 3 декара. И трябваше да направи 49 такива перка, такива генератора. Което означава, че цялата планина ще да бъде смазана. А планината е в Натура 2000 не заради дървета, а заради термички, разбирате ли. Сръбско значение, урумовало е някакви такива древни неща, дето, където мине крана после тревенените. Целият общински съвет, който сте бил 37 човека, само аз бях против. Само аз, никой друг. След това обаче кметът започна така да иска пари от немеца, така. Немец обещаваше да даде някакви пари. В един момент вече му поискаха толкова много пари и започна икономическата криза там 2009, че немеца си се прачу които и повече не чух нищо за него. И слава Богу, когато се като една, сега още няма бяха паркова. Имаше и една друга инициатива, пак от Земски пол. Искаха да направят не един, не два, 18 мини веца. 18 мини веца в едно място, за което Константин Миречев е казал преди един век, че това е най-красивото място на Балканския полуостров. И точно под един водопад, един от най-красивите водопади в България, се казва, че водопад. Искате да направите 175 декаров язовир с 20 метрова стена, някакви рибни преходи и нашата скачачка с тях, ако сте видели, едва ли нещо ще да отидат преди рибите да скачат 20 метра нагоре, за да могат да отидат там да се държат. Тогава се събрахме в сградата на общината в Кюстендил толкова много хора, че инвеститорът го набрахме да не казвам къде. Просто си дигна пъките и си замина. Всички бяха против това нещо. Тогава аз видях, че когато хората са обединени около нещо хубаво, защита на нещо хубаво, ставаме силни. Тогава ставаме силни. Иначе, за контролни органи, тук преди малко някой спомена. Има в нас едни водни агенции, предно Благоевград, пред Западна Беломорска, басейнова дирекция. Те трябва да контролират всичко по реките и така нататък, по мини вече, които чувам, че се правят и вас. Обаче какво става? Те са 1 октомври, те изпращат писмо на собственика на мини вече, на Стирска, и му казват, господин кой си, на 24 октомври 2018 година басейнова дирекция Благоевград ще извърши проверка дали вие спазвате правилата, по това над правилника да тече определено количество вода. Естествено, на 22 октомври собственика затваря част от събака, част от водата започва да прилива, ходи до басейновата дирекция, всичко е кротко спокойно, подписват се, проверката е направена, всичко е наред. През останалото време в реката не тече грам вода. Аз съм взимал през зимата един месец след като валя сняг,
съм снимал на тази детска манастирска прага, на който сега се стоя, не е минала една капка вода отгоре. Разбирате ли, вече се работи. Естествено, след прага, след бента, напълно няма нито риби, нито нищо. Хората, които се появяха водата там, този участък до след Мини-Греция, нямаше нищо там. Земята секна и така нататък. Сещат се за какво става въпрос. И аз си мисля, че в тези контролни звена би трябвало да работят не чиновници, а хора, на които да вътре в кръвта и в сърцето опазването на природата. Хора, които да са на ненормиран работен ден, хора, които като се обадиш на зеления телефон там и те казват днес е сряда, но не, по-едно ще даме да видим. Не, по-едно бе хора, елате сега, запалете колата, елате видите какво става в реката. Минали са това време, нещата се оправят търтет на проверки, не констатират нищо. Преди няколко години, по река Струма, в Юсадилското поле, по някакъв проект изрязаха хиляди тополи. Хиляди. Заминаха за топови материал. Питахме там, писахме на само там писма, питах Западно-Поморската агенция на Българ. Какво става? Отговориха ми много писмото вкъщи. Осъществява се, реализира се проект по модернизация на рекултивацията на речното корито. Минаха година тогава на място на тези топори не е засадено едно дърво. Между двете диги няма никой. Всички виждате климата как се променят. Дъждовете станаха екстремни. Ако някой път да лети ръката, аз се питам, кой ще спря, че да прави вода? Няма ли дървета? Кой ще спре водата? И сега, където започват някакви действия по почистване на речни корита, първата работа, какво правят? Отидат и трябва дърветата. Добре, бе, хора, бе, кой ще спре водата, бе? Вие оставяте едни голи реки. Утре прилижда ръката от нас е всичко. А, какво стане? Какво стане? Няма дървета. Те като казват почистване на реката, не да почистват поклонците, гонки или така. Отидете, първо трябва да се дървете. Това нещо стане в Гърм, на река Писница, след едно наводнение през 2009 година. Реката беше приличаща на река. Сега прилича на някакъв овраг, дълбок 5 метра и няма нито едно дърво. И всичко това ме накара да си мисля, че хората, които останаха единствените защитници на природата, като видят, че действията им са нерезултатни и че в един момент няма смисъл, хваща ги апатията и до края на природата. И накрая искам да ви кажа няколко думи за този проект Караманите, за който се казва, че е много голям проект. Това е много голям проблем. Сега, аз съм работил цял живот на производства, които замърсяват природата. Така ми е била съдбата, така ми е професията. И силно заради това цял живот се опитам да правя каквото мога. Работа съм 20 години в Бюшево, от тата Караманица, от другата страна на България, в Лобовна цинкова фабрика. В тази фабрика през 1978 година се първа в рамките на бившия съвет за икономическа взаимопомощ на източния блок, беше въведено оборотно водоснабдяване на фабриката. Тоест, след фабриката имаше хвостохранилище, водата, която се извеждаше от него, се връщаше с помпи в резервуара и от време на време се добавяше свежа вода, защото поради изпарение и така нататък тази вода намалява. Идваха от почти всички страни от бившия свят да гледат как точно е направено това нещо, как е променен технологичен режим, какво точно е направено. Идваха и се учиха точно тази фабрика. Те беше първата в България и съседството. Значи, на всички трябва да е ясно, че това производство е опасно и вредно. Но когато нещата са направени така, както трябва, когато има хвостохранилище, когато има оборотно водоснабдяване, когато се спазват правилата, тези опасности се намаляват многократно. Сега позволете му Сим Петров, въобще да не се съглася с вас за това, което казвате за бита за оловно цинкови фабрики. Бивши ви колега от фабриката, механик на фабриката, са 35 години стаж, се пенсионира от фабриката без да има една помпа в уста. Преди един месец почина дългогодишния началник на фабриката, който има 33 години стаж, на 85 години. Съпругата му, която беше началник на комисията на Мотора, и от така на същата фабрика, все още живе здраво 87 години. Така, искам да кажа, че някои хора им се отразява, отразява се, но други хора не им се отразява. Други хора знаете, че радиацията не се отразява, не знам защо.
Тя не е мека за всички. Едни обират, други не обират. И никой не може да обясни защо точно става. Така че, искам да ви кажа, не мога да си представя, че ще се пусне тук някакъв обект, който е флотационна фабрика, който няма просто прилично оборудване на снабдяване в 2018 година. Ако това нещо стане наистина престъпление, казвам го на вас като представител на сръбската власт, какво тръжи. Ако се пусне 2018 година обект без хостоколинично оборудване на снабдяване, престъпление. Знам, че е опасно, знам, че е вредно, но природните изкопаеми са за това, да се отличат от земята и да се ползват хората. Благодаря ви за вниманието. Искам да те поздравим с това. Това е един наш съграждан или по-точно човек, който живее на село, иначе в Босилега и който също така милее за природата. Имате думата и искам така да ви помоля, доколко може по-стегнато да се отнасяме към темата, за да може да даде и възможност нашите уважаеми гости, които уважиха това събитие, да вземат думата. Ето, преди да си тръгне Сладко, искам да те благодарим. Чухме се вчера, който е държава и се тръгва. Той е председател на местното научинско сдружение. Така че и това са хората, които се разхождат по планите и имат отношение към тях. Което имаш думата, за голяма. Искам да поздравя всички присъстващи. Аз съм Боти Христо от село Долно Томино. Занимавам се с земеделие, семейно. Органичното съм земеделие, било земеделието, имам някакви сертификати и просто съм много заинтересиран и загрижен за природата, понеже това е здравата природа, е основното предусловие за производство на здрава храна и за здравето на хората. Това, което се случва по наш поречието на Томинска река, която се влива в Драговищица при прехода към България Рибарци, това е престъпление 100%. От реката по поречието нагоре направиха се няколко мини централи. Капка вода няма в реката. Накрая горе, в село Караманец, откриха олово-цинкова мина. Направиха пилотен проект. Какъв е това пилотен проект за 3 години? Който 3 години трябва да преработва тонове вода. Без хвостокръмилище. Без пречиствателни уреди. Всичко се това изпуска в поточето, което минава по поречието на Томинска Бранковска река и заминава Драговищица след това Струмен. Това е наистина престъпление. От тази причина няма ни представител от Струменска област Минеко Груп. Тук е изключително човешкият фактор, причината за това. И криминал. Тотален криминал. Тук не може да обвинеме и отговорността на община Босилеги. Всичко това го знаят отговорните в общината, алармирал съм не веднъж. На 4 май 2016 съм се обърнал и с писмо към тях нищо не е предприето. Важно е няколко хора там, нека са десетки, нека са и стотици, които си взимат мизерните заплати. В мината, колко съм осведомен, производството е на ниво от началото на 20 век. Хората, на едно момче са откина ръката, на друго момче крака беше чупен. Мизерия, тотално безхаберие. От нашинци, от наши стручни хора, геолози, няма никой работен, който би обърнал внимание към проблема. От 2012 година, кореспондирам със сръбските институции, от Завода за защита от природа, Саша Гранкович, 2-3 наврата долазил, заедно сме долазили горе. Така да он има пълна информация. От Завода за защита на природата са докажали на 2-3 пъти. Разни инспекции, по моя инициатива, без резултат. На 9 май тази година уведомих и вашето министерство, екоминистерство.
Взимани са проби под границата, под Олтоманци, някъде от реката. Всичко е наред. Ама наред е за това, че реката сега в сушния период пропада, минава през пясъка и се по този начин пречиства, така че да, в този момент е реката чиста, надолу. Ама нагоре, като се отиде, това е катастрофа. Това трябва да се види, па да се тогава размисли какво се прави. Това общинското ръководство по Силистра, ако всичко знае, до детайл. И сега трябва да кмето да каже какво ще предприема, защо не е нищо предприел, защо не е изложил на отравяне. Добитъка не пие вода от реката. Мисля, че сега от тук нататък се отвори наистина една интересна дискусия. Ще ви помоля, дигайки ръка, си записвам и се опитам на всички да е думата, но преди всичко искам да ми позволите да пуснем това филче, което така иначе го спомена наши участник. Това е само 5 минути. Само едно въведение, две думи преди това. То е, за да се знае, че беше казано тук. Комплексният подход казва, че не всичко, което е еко, което се казва зелено е еко, което е възобновяема енергия е зелено и винаги трябва да се гледа цялост. Филмчето е основно за вецовете, за централите, които са водно електрически централи в България и за проблемите, които там имаме. Вече така намаляха малко проекти, но още стоят много проекти, които искат да се реализират. И знам, че понеже и тук е така. Затова е това филмче. На Deutsche Welle е филма и е от миналата седмица съвсем скоро. Кристална чиста и дерствена река Гаш не в Родопите. Тя няколко други планински реки създават истински природен рай с уникална флора и фауна. До сега Станислав Янков винаги с удоволствие е идвал тук на риболов, сега обаче твърди, че и отизчезва. Ами, много неприятно с бедствията се получи последните 10 години, защото намаляха най-вече местата, където се среща рибата и съответно то просто я няма и самата риба. Причината ето този бетонов бент. Той прегражда реката с цял добив на електроенергия. Почти цялото количество вода от реката се изпомпва към близкия вец. След тази преграда река Гаш не се превръща в маличко поточе. От години природозащитника Димитър Кумнов изследва фаталните последици от този добив на електроенергия. Това вече не е никаква река, нито едно живо същество няма шанс да оцеле тук. Потребите водите на Гаш не стигат до този мини вец, построен с частни капитали и със усилия от Европейския съюз. Печелищна инвестиция, но в ущърб на природата, казва Кумов. Държавата не предприема нищо, макар да се нарушават законите. Този вец е построен на защитена територия по Натура 2000. Тя се унищожава и то стои на Европейския съюз. Кумнов държи да ни покаже колко катастрофални последици може да има това. Отправяме си към Близката долина, където след поройните валежи от миналата седмица, река Човековска излезе от коритото си. Хиляди тонова скална маса и наноси задръстват бента и коритото на реката. Вижте този ривен проход, който също е блокиран. Гневи се, защото някога това беше река, а сега един отделен човек печели от нея. Лошото време превърна и жителите на село Михалково в жертви на бента. Те вярвали, че стената ще ги пази и приели за чиста монета уверенията на стопанина на веца. Но при дошлата река отнесе цели къщи селото. Какво причина е енергото? Вчера, които са големите фирми на електричество. Те печелят най-много. Ние хора печелим.
Повече от 270 електроцентрали са построени до тук. Най-голямата от тях е Централ Камък. Според природни защитни организации, добивът на енергия от нея е относително малък. Водните централи имат незначителен дял от производството на електроенергия в страната. Въпреки това, правителството в София е одобрило изграждането на 300 нови централи. Защо? Попитахме това ресорния заместник министър. Това е един проблем, който нашето правителство наследява и ние търсим решение. Тук въпросът е, че мненията на различните специалисти и ведомства са различни. И някои от тях смятат, че те са законно изградени, след като имат издадени разрешения за строеж. Накратко, отговорността се прехвърля на други и продължава да се строи. Но всяка следваща стена не само унищожава нова природа, но и намалява шансовете на България да използва тези десни реки за туризъм, както тук Стара планина. Мартин Орешков и Димитър Манев организират спускания по река и Скърска, но сега трябва да се борят за оцеляването на бизнеса си. Ами спира поток, заплатява реката, няма течение, но ние спираме да се спускаме. Малко по-нататък по реката се уверяваме в това, в района на ВЕЦ Прокопани, собственост на акционерно дружество. Компанията притежава 43 такива електроцентрали и строи нови. Водата в този басейн е кафява, по повърхността се виждат мехурчета от газ. Те говорят за процеси на гниене и разложение по дъното. Това е напълно естествен процес, твърди говорител на компанията. Анализираме химически, физически, дънните слоеве. Този процес, който вие виждате, е сезонен процес, който се получава и с нас, и без нас. За природозащитника Димитър Хуманов обаче това изявление е само голо оправдание. Водата вече е замърсена, освен това е с повишена температура и е бедна на кислород, а това не са условия, благоприятстващи развитието на живот. Въпреки това бетонът продължава да се лее. От въртините много планински реки в България все още са диви и недокоснати. Но до кога ли ще останат такива? Ефектите на ветровете вече започват да стават ясни тук в района, включително в Сърбия, останала на някаква абсолютна лудост, която май даже е по-голяма от тази, която беше в България в 2005 година насам. Първо ще кажа нещо за филма и за това за държавните институции, включително и България, за сведения на всички, които точно много се надяват на Българското министерство на околната среда и водите. Мога да кажа, че то беше единственото ведомство в България, което отказа интервю на телевизия Deutsche Welle по въпрос. Така че това, че ги няма ваша тука, до някъде може би се намира някакво обяснение. Когато се стигне до там да се задават въпроси на съответното ведомство, което е отговорно, много трудно става. Аз обаче искрено се надявам в рамките на политиката, която се движи в България, Сърбия, български малцинства ли са, не знам точно да набъркам нещо, но тук в пограничните райони. Искрено се надявам, че българската държава ще вземе мерки срещу това, което сме чули до тук, че се случва. Безброй вецове на една река и отгоре на мина, която изхвърля директно отпадни води в реката. Много се надявам да сте видяли тук във филма две изключително важни неща. Първото е какво се случва зад баражните езера на тия вецове. Там река Искър е чист сравнително, където е снимано това, дето ги видяхте, ние имаме гори. Значи ние имаме много по-голям опит в вецовете, отколкото има Сърбия и затова го казвам от сега. Всичките тия зад баражни езера, когато е и чиста водата, това са екологични помпи с закъснител. Там водата стане подвижна, почва да се затопля, почва развитие на водорасли, гниене в последствие. И оттам нататък тази вода почва отдолу по дъното да трупа органични наноси, които
изпускат метан. Метана е поне 25 пъти по-вреден, отколкото е въглеродният двуокис от гледна точка на глобално затопляне. И сега, тук видяхте едно нещо, което е чиста реката. Когато отгоре ви свърлят отрови в реката, тези отрови, една много голяма част от тях, ще бъдат акумулирани в задбаражните езера. По някое време започва да ги задръстват. Ние имахме такива случаи. Река Искърфе, лакатник изсипа 2008 година. Цялата тиня натрупана там и строи 30 км реката надолу, без в нея да има отпадъци от мина дейност. При вас това е нещо чудовищно. Просто не вас не повярвах на очите си, като чух и на ушите си, като видях какво се случва. Защото наистина е невъзможно това без екологична оценка, без съответни там мерки и най-важното, без съгласуване във връзка с трансграничното въздействие. България сега в момента е длъжна да вземе мерки срещу това. Не е въпрос само някой да помисля тук от кметства или от Министерство на околната среда и водите на Сърбия. България в момента е длъжна да вземе незабавни мерки. Не само защото е тук заради населението в този район, ами и заради българското население, защото Драговище се отива после Струма, а даже не съм сигурен рано или късно какво се случи и до гръцката граница, ако това продължи. Нещо повече, натрупани веднъж тия биогенни елементи, във вашия случай химически отрови директни. След това виждате какво се случва, някой ще се ви Божи ден, идва едно наводнение. Може да увреди самия бент или го задръства догоре с баластри и такива неща, които изпласват всичко това, де се натрупва там и то се юрва надолу на куп. Тогава просто ще стане чудо и в България от това нещо. Така че, за да не отнемам прекалено време, ние също в България ще почнем да осъществяваме натиск върху българското правителство и върху българския парламент, тия неща просто няма как да бъдат допускани по този начин. Моля, от сега да вземете мерки, като разбира се, ние ще поемем ангажимент, поне нашите среди и риболовни, а пък и медиите, както виждате, ние нямаме никакъв, те знаят много добре от нашето министерство, нямаме никакъв проблем с медиите, по националните телевизии са дани безброй пъти. Голяма европейска телевизия дава други проблеми такива. Съветвам всички местни да почнат да търсят контакти, включително с медиите и чужди. Това ще меди, между другото, като гледам поне историята в Пиротския край, много често дава за вецовете. Много по-често у нас пробихме много по-трудно. Не само това, контактувайте с европейските финансови институции, голяма част от тия вецове, които се строят при вас, са финансирани от Европейска инвестиционна банка или от Европейска банка за възстановяване и развитие. Пишете им писма, пращайте им снимки и доклади, там, дето не изпускат вода. Защото рано или късно ние ще спрат да ги финансират и това е единственият почти възможен и най-сигурен начин. Не разчитайте нито на вашето, нито на нашето министерство. Те още дето моето впечатление, съдейки от историята със Трън, имам чувство, че са си стиснали ръцете. Ние няма да ви създаваме проблеми на вас, вие няма да създавате проблеми на нас. Защото трънската мина, използвам случай за нея да обясна, ако някой не знае какво се случва под мини за злато и тежки метали, всякакви други, ще го покана да дойде да види на Медетската река или на Сарелската река от Асарел Медет с вкусохранилищата му и всичкото му останало прекрасни защити и уж най-сериозни инвеститор вели. Елате да видите какво става там, на тия реки не летат мухи. Въобще. Така че Ерма е трансгранична двойно. Идва от Сърбия, влиза в България и излиза обратно. И сега, колкото чувам и по Ерма, дано да има някой жалко, може би трябваше да свирнете на тия хора от Пирот. Защото те почват сега да репат на темата по Ерма, какво се случва, там е също. Та Ерма всички притоци у нас има един само. Верно имаше проекти за 50-тина в Ерма и Драговищите общо, да се набрат 50-тина, вече има идейни решения за това, от това ви обещавам, че не се случим. Обаче като голямо вас май тръгва на там. Обединявайте се, контакти с всички видове, такива сдружения, обединете се, почвайте да пишете писма, до финансови институти, ако някой от тия
зони. Тук, примерно, Стара планина, знам, че е национален парк в Сърбия. Бъдете така любезни, напишете жалба до Постоянния комитет на Бернската конвенция. Македонците спряха такива вецове в Мавроло, например. И така нататък, така нататък. Най-важното послание – обединявайте се, борете се, не разчитайте ни на вашето, ни на нашето министерство, макар че ние ще ги направо ще ги натискаме жестоко в този въпрос. Много от нещата, които при вас едва сега започват. Понеже тук, доколкото разбираме, е кмета на общината, който има представа и иска района да бъде развит, хората много малко знаят какво може да се извади под земята и често нямат представа колко злато се съдържа в един тон вода. 2 грама. Знаете ли колко злато се съдържа в един тон електронни отпадъци? 20 грама. Само злато. Отделно са другите материали, които могат да се извадят отвътре. Отдавна сме извадили над земята всичко, което ни е необходимо. Ние просто работим на принципа купи, хвърли, купи, хвърли. Всичко отдавна е отгоре. Това, което ще спаси нас като региони, това е чистия въздух, водата, земята, храната, нашите типични сортове, тук, които се раждат. И понеже аз не бях ходила в Турция, всички знаят Турция какво развитие, туризъм и така нататък, случайно минах оттам и забелязах, кацайки в Анталия, виждам страшно много парници. И питам, как така тук се е развило това нещо? И гида, който беше вътре, ми казва, ами благодарение на договора в Лозана, на който са ни забранили да вадим злато и подземни богатства, благодарение на това ние сме развили земеделие, благодарение на това ние сме развили туризъм. Значи, копането под земята не е алтернатива, не и в 21 век. Където сме стъпили и където сме отишли, където е имало мина, последиците винаги са гибелни. Те са за кратко и никога не са нещо, което може да донесе наистина развитие на региона, защото става страшно, когато имаме много миньори, а те няма какво да работят. Това вече се случва в България. Вече имаме изчерпани мини, които са за въглища и за други цветни метали. Това, което хората не знаят, когато дойде една такава компания, тя е длъжна да планира много години напред. Тя не свършва с това сега, когато вие правите екологичната оценка, сега. От тук нататък тя започва да работи с все по-нови, по-агресивни технологии, защото това, което вади изпод земята, не се вади лесно. То се вади с много химия, с много отрови и вие за това, което тя прилага, даже не разбирате. Ние имаме компании, които работят концесии от 35 години, и в момента положението е такова, че ние чисто в законово основание нямаме да ги накараме те да започнат да работят чисто и не можем да им направим нова екологична оценка или преоценка на тези договори, понеже те са много дългосрочни. Те са дългосрочни не само в България, те са дългосрочни и тук, защото всичките тези проекти се нуждаят от дълги срокове, за да гарантират печалба на една фирма. Обикновено тези фирми не осигуряват нито здравето на служителите си достатъчно добре, нито изпълняват обещанията си. При нас било то фирма, за която добива газ и нефт, било то такава, която купае полезни изкопаеми. Това, което ние сме виждали при договори с кмет и община, на едно място му бяха подарили печка. У нас се казва циганска мечта, вие може би я знаете по друг начин, печка за дърва. Това подарили на общината. Може с една такава печка в България струва 60 евро за илюстрация. Това е, което тези фирми дават за общината. Това, което оставят след нея, е разбити пътища, защото имате камиони,
които всичките тези производства винаги са свързани с един от най-ценните ресурси, който ни остава – водата. Този ресурс ще бъде жизнено важен за регионите и за напред, защото без вода всички знаем, че няма живот, а ние я замърсяваме дори и с торовете, с които обработваме селско-стопанската продукция. И тя става все по-ограничено количество. Това, което аз съм виждала в България, най-вероятно го имате и тук, хитрости с обяснения, в които България е с вода в стрес, за да бъде излъгана статистиката, при нас са вкарали река Дунав, която никога не може да бъде ползвана, като вода в водния резерв на България. При всички положения, при вас също имате проблеми с водите. Водата вече навсякъде е приоритет и проблем. Тя се пречиства трудно и е нещо, което не можете да възстановите толкова лесно, колкото ви обяснявам. Имайте предвид, че освен замърсяванията на водата, имате разрушените пътища, имате прах, имате шум, имате вибрации, имате близо до жилищните райони, имате пострадали сгради, неща, които никога не са съобразени, както при нас в селските региони, където се работи до тях. Имаме напукани къщи, унищожени, хората не получават обезщетения. Навсякъде тези хора, поставени в такива региони, резултата винаги е миграция. Достатъчно сме обезлюдили районите и при нас, и при вас. Бъдеще без хора няма. За хората има няколко най-важни неща. Въздух, вода, земя като територия и начин за прехрана, сортове, местна храна, която е полезна за нас и децата. Пет неща. Няма пари. Парите са средство за живот, но те не са нашето бъдеще. Това, което аз мога да ви пожелая, е успех и смятам, че хората тук са тези, които наистина могат да променят нещо, стига да имат желание. Това, което мога да ви кажа като опит, е, че ние на много места направихме местни референдуми с цел спиране на минни дейности и навсякъде, където имаше други хора, които бяха достатъчно активни и смятаха и виждаха бъдещето си по друг начин, навсякъде тези проекти бяха спрени. Така че вярвайте в себе си. Господин кмет, господин Захари, имате думата. Слушам внимателно, тъй като наистина е важно да чуем и вашето мнение. Първо даваме думата на началника на общината, понеже той поиска винаги да видях да се изявя. Извинявам се, да поведете, не имаме си проблема. Как това е мнение, да имаме си проблема. Да, добър ден на всички, казвам се Чиодрак Якимов, началник на общинска доправеност. Искам да попитам тук, значи 99-та година настанаха бомбардировки от страна на НАТО и земната почва е много загадена от тази страна. Свидетели сме, че 4 дена хвърляха бомби на Песна Кобила. Знаем колко е въздушно близо Косово, колко е Суртовица, колко е това. Искаме някакви мерки да се проведат, да се видят и свидетел съм и аз имам. Казваха за рак, от 2000-та година масово се убира от ракове при нас. Така да искам този въпрос да се стави от тази тема. Не само един рудник, него много по-застрашени си от НАТО бомбардировките. Добре, това е впечатление, но темата днес не е НАТО бомбардировки. Може да направим някаква друга трибина, на която ще говорим по тази тема. Днес, къде това, което правим, ние се стъдуваме. Темата не е НАТО бомбардировки, но темата е животната среда, която е разминена за самостите добри човеки от рак, тъй като това, което каза началника. Това е истина. Извинявайте, че е така. Голем поздрав от община Василев и всички присъстващи, с голем извинение на господин Петров, как разбрах депутат, така ли? Да. Първо, аз не съм знам, че ви ще дойдете в общината. И на мен местото ми не е в общината. Мен ми насекъде, само не е в общината. Имаме много работи, имаме много проекти. Но тъй днеска и сега, за съжаление, трябва да излезем веднага, имаме от Дания инвеститор,
което ще зае 150 работещи в текстилна индустрия. Ние сега веднага излизаме, извинявайте, че не съм бил в община. Много извинявайте и другите гости. Но елате при нас още след обед, след 3 часа, ще бъдете и наши гости. Значи след 3 часа елате всички, които от България, да си поговорим. Темата е прекрасна. На минути провъзгласяват така малко политически, поне от първия говорител от консула, със лично не сте оправомощени да ни казвате, че ходим феодално общината и че никой не си грижи общината за природна среда. Мисля, че това вашата роля в Сърбия не е. С голямо уважение към вас. Но това вие си вече знаете. Инвеститорите на ВЕЦ-овете, това са на електраните от Сърбия на, и на други такива големи проекти, си имат позволение от държавата. Ние им само даваме едно лище, какво трябва да изпълнят. След това си министерствата дават всички позволения. Значи нищо общината не се вика. Може би така и в България. Не знаем. Уверен съм, може моя референт, тук, който е Викица, това да го каже, може да го каже инспектора по животната среда. Значи абсолютно ни едно позволение не даваме до крайно решение. За приключване на, на стълбовете го дава държавата ЕПС. Животната среда го дава Завода за защита и надлежното министерство. Имаме сигурност днеска в общината писма от 8 инвеститора, на които не е позволено да правят ВЕЦ-ове и няма да правят ВЕЦ-ове. Тук какво ще каже, че е това така. Ако няма позволение, не може да работи за по-нататък. Имаме ангажирани групи на хора, които им е позволено в общината да се направи кръгла маса и явни излагания, които са заказани за всеки един ВЕЦ. Вики се скали чрез радиото. Винаги се повиква народа да дойде да разговаря и да каже какво пречи. А ако има пречки, е станала като в истина. Ако се никой не е обадил, не е станало. Значи вие трябва да знаете, че ние общината сме продължена ръка на държавата и че ние не можем да спираме държавата. А искаме да помогнем на народа и всеки един момент искаме да се грижиме за живота, за да ни не е мръсна и да не се загажда от ни от ВЕЦ-овете, ни от тези, които да експлоатират наши труди в общината. И сме с народа. Но трябва да знаете от друга страна, че на нас се дава възможност да започнем народа. В мината в Караманица работят 150 човека, трябва да работят над 300. Сега питах инспектора, той е бил колко пъти, сигурно десетина пъти е бил подоява на определени хора, сигурно по това 9 пъти е бил на Бойко Христов. Има и наложници, има ли има и всички по-ложници? Аз работя така. Ако имаме доява и дойде републикански инспектор, той ни извести дали има нещо нередно. Няма. Вие сами си казахте, че и от държава Сърбия, които са идвали, са казали, че е наред, че в България след границата да си измерили водите е наред, от друга не може да се работи. Може само да си на инвеститора налага да прави още по-нови мерки, още по-нови уреди да прави, за да може да бъде водата по-чиста. Да го спреме, кажете какво не може. Ладе, какво е? Какво е? Извинявам, кажете нещо друго. Тук този човек първо напада всички на ВЕЦ-овете, които ги правят. След това напада Посил Метал. След това сега напада и Медгол. Па напада и Грот. Тук са представители. Тези човеки са си дошли всички с позволение от държава Сърбия. Всички си правят най-големи, най-защитни мерки. Наявили са се на радиото, досидат тук и направили са кръгли маски. Явни разправи е имало. Всеки един момент. Как да кажем на тези идеи си от тук? А сега този момент работят сигурно 30-40 човека, които работят на изследвания и да но един ден успеете. Но ще ви кажем да трябва да спазвате всички правила, европейски, световни, плюс някакви наши правила. Не можем да съпреме нещо, което ни дава шанс да развиваме економията, никак. Но трябва да ги накараме да си това всичко, което ги следва един ден да си го приложат и да бъдем как трябва до всички защитни мерки, които за да ми могли да работят. Истина е, че има проблеми с ВЕЦ-овете и водите, които минават след стените. Истина. И тук трябва голема контрола, за да бъде това, което държавата и закона налага да се спазва. И тук можем да отиваме и затова имаме и сдружение, където сега още два човека ще трябваме да се контролира това нещо. Значи ние сме тук да контролираме, не да спираме. Ние сме тук не да даваме позволение, понеже и държавата дава позволение, ние не даваме позволение. Извинявайте, ние не можем да спреме държавата да си работи работата и ние инвеститори в нашата община.
И не може да казвате, че ние нищо не сме предсели, понеже това е истина. Що преземяте? Айде ми кажа, що преземяте. Колко пъти инспектора, колко пъти републиканския инспектора има? Кой е казнен? Извинявайте, вие сами казвате, че всички измервания са точни. Ма какво да не? Ма вие го казвате преди малко, аз ще си го слушам. Не искам с това повече да го... Страната на България! Имаме и други изследвания. Чухме, че некои може да допринесат за по-рано умиране, но веднага другия говорник каза, че имаме много хора, които са задължени, големи, които са работили в мините. Истината е и така, истината е и така. Това се зависи колко е човека здрав в бита и в гените. И това е истина. Но и нашия началник много хубаво каза. След обедировката на НАТО, народът ни заболе. Не от рудници, това е на самия ъгъл и триъгълника. От този триъгълник насам една десета на жителите не я засяга. Тук водата не доводи, значи не може от това да се умира. Трябва да го разберем това. Изследвайте на Златото, пак е там. Значи не може тези хора да се крият. Не може и гроза след да биде крият. Какво ще биде крият? Значи трябва да имаме съображение към те, да се грижиме ежедневно да си има изследвания, да им помогнем те да обстанат, но и да се защитаваме животната среда. Ние такава ни ролята на общината. Друг начин нямаме. Иначе, убеден съм след тия 10 изследвания само от нашата община, че водите от рудниците не се изливат. Таврници си има. Какво да не е да дупаш това? Ние преди 6 години, правихме изследвания в Враня. Казаха, че тези изследвания не са точни, може би някой ги е купил. Един от тези говорители беше и Бодри Христов. След това нашите инспектори ангажираха и завода от Миш. И той даде резултат, имаме ги в общината, можем да ги излъчим и да ги ставим да се скопира съд на вас. И тези изследвания бяха добри. Не сме ги правили ние. Просто ги правят заводи, които са под държавата. Значи ние трябва да си вярваме на очите. Не ги браним. Само че знаете, че от всичките си хора, които работят тук, един ден отворят мини или какъв и да е друг голем проект, вързан за рудите, има 5 на 100 капиталната добива отива към държавата, от 60 на 100 към държавата, 40 на 100 към община Босилия. Ако има някой да загази всички мини, всички тези хора да ги напути от Босилия, а да върне тези придобиви, в този момент 250 човека, които са най-голямата фабрика Босилия, да ги цели, може да започне на някой друго место, кажете, ние ще сме първи на барикадите. Само имам един въпрос, каква са централи на територията на община Босилия, не ви ли се вижда много? Това ме интересува. Това е 28 на 27, от това този момент 17 държавата е одобрила, тия 10, 9 или 8 или 9 сега са върнати и не може да добият позволение. Мислим, че към Любата, към Лисина, към Буцалево, Милеци не са добили и не може да се. Значи реално 10 че имаме, кои ще помеш. Не знаем това, къде си добият позволение от държавните институции, а вие ги видите. Вие какво и какво? До сега се организирали само жителите на Горна Лисина и добиха стаеше в общината, за да се прави кръгла маса. Никой друг не е дошъл. А убийста? Никой. А убийста петицията? Що направите? Ама защо не ме е питат? Това е деката, кой е наистина и е въпроса. Не да думаме повече. Това мислим, че такива опаски и такива са с мен. Значи, всичко, що работиме да се защити животната среда. И благодарим много моят комшия Бран Комитов, който даде такива прекрасни снимки, такива прекрасни, хубави исторически данни и за сега наши правилки са пъските. Аз ви предпочвам. Само от снимките се вижда, че реката е млечно бяла, така. И това такава млечно бяла, кое е изпитаха Брани и Миш и всичко е точно. Казва, че това е клина разборена. А, добре! Тихо, моля, имаме следващи го. Не Брани никого. Искам само да кажа, че не може да го съдим и ние тук 20 човека, не може да го съди един човек, който представлява сам себе в дружеството, но го съдат институции, като са заводи за защита от Враня, Ниш, Белград и надлежни министерства и заводи за защита на животната среда. Никой друг не може да го съди. А ние по един ни може само да се съмняваме и да търсиме контрол, контрол и само контрол. Благодаря. Сега продължаваме по-нататък. Искам само да посоча. Добър ден, от
поздравя всички присъстващи. Аз съм Милена Милена, учителка съм в основното училище, преподавам биология и отскоро имам организация екологична. Тези неща, които днес ги чух, малко бяха стресиращи за мен, защото много факта тях не знаят. Госпожа Красимирова, Христова, не съжалявам. Слушах внимателно какво казахте, че водата е едно най-ценнишни места и аз съм това на децата, постоянно повтарям. Аз съм майка на две деца и още на чето скъл мога да се нарека втора майка. Така че дължа обяснение на всяко едно дете, защото така стават нещата с нашите реки. Това, което се случва с Караманищата и Твънската река е нещо страшно. Аз бях преди една седмица, понеже аз съм от село Горно Дъбно, майка ми е в това село. Водата се взима и се слага в тръби с километри. По речието вече изобщо няма вода, там където са направени централите, водата излиза под минимума, че за тази балканска пъстрина, за която говори господин Митов, вече няма нашето да се съществува. Аз преди 10-15 години бях свидетел на това, че тя имаше, присъстваше, всички я гледахме под камерите как свободно се движи. Сега вече това го нещо няма. От рудника наистина водата е кречно бяла, да го кажем. На какво се дължи това нещо, не го знаем. Господина Стандов каза, че рака е опасно нещо и в общината началника каза, че много хора се разболяват и умират от рак. Сега дали е това от рудниците, които са тук в нашата община и водите, ясно е на всички, които знаем, дали имаме и химик, когато присъства, че цианида не само се движи по реката, но се движи и по самия въздух, че той се разнася свободно и по въздуха. И обикновено заболяването са към бялите дробове. Така че трябва да се направят спешни мерки, да се вземат анализи. Друго, което вече аз много се съмнявам в правилността на тези екипи, които идват и проверяват тук самата вода. Може би трябва да дойде някой независим от друга страна да провери и да видим какви анализи други или някакви екипи ще дадат. Другото, което е с тези централи, които сега в момента се изграждат три. Тук имам аз един план, който го подписва, нали, община Босилия, то присъства всички техни планове. Казва, че към кадастъра на малките хидроелектрани, към община Босилия има 22 потенциални локации, като и 13 нови локации са предвидени. Че така става, не може да стане без одобрението на общината. Биодиверзитета на Тълнинската река е съвсем нарушен и Бистърската река във всички списъци, които съм аз чела до сега към общината, са от голямо значение. Навсякъде пише, че водата на Бистърската река е от голямо значение за биодиверзитета. Биодиверзитетът вече не съществува, защото всичко там е нарушено. Няма вода, всичко е в тръби, така ще стане от самото устие на реката до вливането в Драговищица пред самата граница. Какво очаква България след навлизането и дали наистина има цианид, това все пак трябва да се напили отново нови изследвания, които трябва да проверят дали това нещо е вярно. Друго, което искам да кажа, че много ме опасява това, че тук никой нищо не прави за опазване на околната среда, явно дискусии няма, може би гражданите и не разбират това, каквото става около тях. Това е много важно, да се малко работи на съвестта и на човешката, как да го кажа, на смисъла към това, че водата е основа на живота, както го казва госпожата. От тази среща аз искрено очаквам, че всички институции от българската страна и от сръбската страна, много ме зачуди, че Министерството на защита на животната среда отсъства, също така и всички представители на малките хидроцентрали също ги няма, което, както казаха, хората и тука, кръсноречиво и само това предполага, че тук нещо не е наред. И аз да кажа, няма да се казва всичко, което ти се каза.
включително което каза и Милярно, включително което каза хората, е точно така. И аз не искам да се повтарям, аз съм лекар на професия. Тук са ми корените, 20 години имам, съжалявам, че бяха малко останалите хората от общината, но се надявам това, което да кажа, че ще кажа, ще стигне до ушите им. Вижте, това, което преди малко каза председател на общинския съвет, е чиста манипулация. Това е прехвърляне от болната на здравата глава. Ще ви има паркировки на бесна кобила са причина на народа да бъде нови дърния. За да дадеш един фактор в продължение на 20-30 години и непрекъснато хората да боледуват и да умират, говориш този фактор непрекъснато присъства в средата. И искам да ви кажа, че тук не става дума за вредни вещества. Трябва да си го кажа направо и като лекар и го казвам. Става дума за канцерогени. На територията на Босилеград и на Босилеградска община, в продължение на повече от 20 години, действат канцерогени, които са постоянно тук. Най-вероятно те са на първо место във водата, оттам почвата, и колко са във въздуха, не знам. Тази експонация, в продължение на 30 години, е довела до ужасяваща заболеваемост от рак в община Босилеград. Довела е до ужасяваща смъртност от ракови заболявания в община Босилеград. Кажете се във време на гробищата, да видите на гробните паметници, да видите какви хора измират тук. Тук измират невъзрастни хора, невъзрела възраст. Тук измират млади хора. И се и самоубиват, като разбира, че са болни от рак. Както стана през последните 10 дена, 5 самоубийства в Босилеград. Това не е от бомбардировките. Какво е прави община Босилеград по-различно от другите? Ето, например, в Цариброд, ние другарите. Хората също боледуват и измират. Съпоставими са тези общини, като територия, като население. Тук живеят българи, там живеят българи и други народности. Там хората измират от други заболявания, които са характерни въобще за съвременния живот. Хронични съдово-дегенеративни заболявания. Аз съм получил информация и за други другарите. Атеросклероза, диабет, които водят до мозъчни инсулти, до сърдечни инфаркти, като непосредствена причина за смъртта. Тук картината е точно обратната. Рак на белите дробове, на панкреаса, на черния дроб, на стомасите, на дебелите чрева. Повсеместно. И смъртност причинена предимно от рак. Това го няма в другите общини. Ако анализираме нещата, това, което прави общината по-различна, е Родопите. Това е. Това е полупланински район, както са и другите. Въздуха е чист. За съжаление или за добро, всички производства са фалирали, нищо не работи в града. Няма работа, но няма и замърсяване. Единственото, което работи, е Родопите. Караманица и Мусор. Вече чухме какво се добива там. Добива се мед, цинк, олово, манган, злато. Най-вероятен реагент всяка киселина за обогатяване на рудата. Вероятно се добива както по времето на Римската империя. Защита никак. Всичко изтича в реките, водосбора и заговорищата. Отива почва. Експонация 30 години. Резултат. Не само, че им падат на овцете и козите дома. Не само, че няма фъстър в реката. Хората измират. Зато и. Аз също не вярвам на резултатите от проби взети тук и изследвани на сами на там. Напълно се солидаризирам с клиента. Излизам в конкретно предложение. От тук да произлезе инициатива за мониторинг, за взимане на проби на първо место от водата и то уточнявам, не долу, където вече се влива преловищници и отива на оптиманци, а там горе високо. Там горе високо. Да се вземе с участието на специалисти от България, от Сърбия, да се съхранява по-надлежния начин и да се изпрати за изследване в оптимизирани лаборатории в Белград, в София и в Европейска столица, също авторизирана лаборатория, за да се съвет за минимум до
минимум риск от наличие. Тогава ще си поговорим ние какви са пробите и дали всичко е наред или не е наред. Това е моето конкретно предложение, което да излезе от тази среща. Уверявам ви, канцерогени има и продължава да убиват хората. С това завършвам. Благодаря, доктор. Добър ден и от мен и поздрав на всички присъстващи. Аз съжалявам, че закъснях, приключи се малко по-късно, така че една част от дискусията няма възможност да слушам. Обаче, да се представя, аз съм Елена Костадинова, живея в Силеград, идвам от частния бизнес. В началото искам да отправя една реплика, въпреки че общинското ръководство напусна залата. Много така неудобно ми беше от коментара на кмета на община Силеград, който отправи към господин консула на Република България. И искам да кажа, че няма право самия кмет на една такава реплика, тъй като местната политика, която се провежда тук почти две десетилетия и която застрашава народа, който живее тук, а тук живеят 99% българи. Мисля, че е нормално българската държава да го пита защо прави това и защо го прави по този начин. Така че мисля, той няма право на един такъв коментар, обаче той напусна залата, така че няма смисъл. Икономическата изостаналост през последните 2-3 десетилетия за последица има силна миграция тук от нашия край. В последните десетина години започна активно да се работи на развитието на Босилеград. Сегашното руководство видя бъдещето в развитието на винодобива. И започна се преди десетина години, може би и повече. В момента имаме мини, колко имаме. Нормално е, знаем какво са мините, знаем какво правят, по кой начин и какви са последствията. Така че мисля, че много повече сме виновни ние, отколкото хората, които идват тук заради интереса си, който ги води тук нормално. Искам да напомня за един много силен проект, който беше актуален преди 7-8 години, ако не греша. Става въпрос за Виктория Фосфат. Много от вас тук местните си спомняте. Ставаше дума за идването на Виктория Фосфати, а идеята и намеренията бяха да се започне с експлоатация на фосфатите, които са на 10-20 км тук от Босилеград в Ризинския район. Казва се, че тук има много фосфати. Нали, тук беше наявена една инвестиция на Виктория Фосфати от 100 милиона евра и в която се очакваше да повдигне този край. Ставаше въпрос за една историческа инвестиция. Имаше кръвни маси, имаше действия, активности. Виктория Фосфати по това време подаряваше на общината и на публичните предприятия коли, машини, какво ли не. Но за съжаление и за късмет, аз би казала за късмет, до сега нищо не се случи по тази част и надявам се, че няма да се случи. Тук на една кръгла маса стигна се до там дискусиите, че фосфатите, които винаги идват, с които винаги идва ураниума, едва ли не е здравословен и лечебен, а какво ли вредно. Друго, което искам да кажа, тъй като нашата фирма се занимава с дърводобив, Босилеград, окръжен с много гори, горите са изправени пред един много голям проблем. Един от проблемите е масово изсичане на горите, което не е регулирано. Надявам се, че и Сърбия с времето със закон ще го регулира това. Дано да стане колкото е възможно по-бързо, докато не е късно. Това е един проблем, който може би и има решение. Друг проблем е последното залесяване тук в Босилеград е било
80-те години, още по Титово време, когато имаше бригади, когато се залесяваше с бор. Сега този бор, който е вече на 30-40 години, е засегнат от един друг проблем. Започна масово да се суши. И това, този проблем го има в Сърбия, мисля, че го има и в България. Да, нищо по-различно не е в България, като пътувам и гледам. Горите не са зелени и долистите гори, а са жълти и сини. Зависи преди колко е започнало да съхне. И въпреки, че имаше много инициативи да се направи нещо по този въпрос, тази част, до сега все още нищо не е направено и всичко си остава само на едни инициативи от ту и там от някаква организация или от поединци. Мисля, че това е проблем, който двете държави можат взаимно да го решат чрез европейски проекти, но стига да има желание. Но това са проблеми, на които не се полага и за които не се търси решение. Говоря за горите, понеже това е единственото тук, което ни остана сега. И горите са ресурс, към който трябва да се отнасяме много по-домакински. Да ги пазиме, понеже те са, казваме, че се обновили в момента, възобновяви, но това зависи и от нас, доколкото ще им даме възможност те сами да се възобновяват. Ето, това беше накратко моето излагане. Благодаря. Значи, покрай всички други проблеми и нещастия, които се стовариха в Средецка община през последния век, последните 20 години се стовари и този проблем с екологията, който е един от множеството други проблеми. Този проблем се появи точно заради една развита демокрация. Хората бяха подведени и излъгани в самото начало, когато започнаха да се строят тия вецовите. Говорещи сега вецовете, като че това са някакви воденици, които ще си научат как да извеждат ток и така нататък, това е безопасно, екологично, чисто, възобновяваме енергия и така нататък. Никой не подаде цялата информация за това какво представлява всъщност това. И когато проблемът стана сериозен, вече виждаме на какъв тъй пещат е изключително опасно. Същата беше ситуация и с мините. Бяхме подведени с един пилотен проект, който нали, под форма на научно-изследователски дейности, които ще изследват залежите в главината Караманица и така нататък. Пилотен проект за 3 години, след това може да стане, може да не стане, но както и да е, видяхме, че след да станаха и станаха изключително тревожни неща. Всички други последствия ги изброихме и сега вече проблемът става изключително сериозен. Виждаме как местната власт е арогантно и безобразно приказва да се отнася към този проблем. Безотговорно, с една престъпна нехайност. Това е, виждаме, че е фатално нещо, което е ясно каза, че нали, висока смъртност, ниска раждаемост, висока миграция на населението, всичко това застрашава родния ни град от буквално опустошаване, каквото не е имало от времето на кърджалиите до сега. Това, което ми се струва обягна в този момент е всеки говори за някакви изследвания, всеки говори за някакви проби, които са взимали. Никой обаче не ми каза какво е количеството на тежките метали, какво е количеството на реагентите, кои реагенти влизат в производството на флотацията, съхраняват ли се, има ли добро, колко са надежни тия въздухохранилища, които съхраняват това, колко, защо ръката е бяла в крайна сметка. И се запитахме, когато дойдоха предите индикатори на това нещо. Първо видяхме, че изчезна речната пастърба, после гледахме, че други представители на речната пауна също изчезнаха, добитаха отказа да пие водата. След това видяхме, че градините около реката там вече почнаха да се сушат и най-накрая се запитахме защо демек толкова много хора умират от ракови заболявания, както споменах доктор. Очевидно нещата са много по-тревожни, отколкото така може да си представим. И
мога да за това призовавам и от днешно декретна маса да си гледа цели конкретни заключения, с които да се алармира от системността и в България и в Сърбия, както и международната общност. Благодаря за всички изказвания и така предложения, които се отнесоха към това да се обърнем и към европейските институции. Значи, и за мен е допустимо, че на един такъв малък район може да се стоят толкова много вецове. Знаеме какви вече сега е време, разбира се тогава, когато почваше тази дискусия, не се знаеше какво, но сега вече се знае какви са катастрофалните последствия. И на вълната на тия протести, които се вдигат в Република Сърбия, вече знаеме, че там се запланували над 800 такива вецове в цяла Република Сърбия, които буквално ще унищожат всички планински летища, които нашите деца вече няма да знаят, т.е. следващите поколения няма да знаят какво е планинска река, колко е чифт и какво последствие ще оставя това. Е, според мен, страшно. Благодаря ти, вниманието. Стана въпрос за независим контрол на планинина. Според мен, това е това. Защото ако аз преднамерено отида в определен период и взема проба по определен начин, бъдете сигурни, че ще се прекрасна. В смисъл пробовземането и независимия контрол е изключително важно, за да се стигне до истината, обективната истина. Не говорим за едно пробовземане, говорим за няколко. По определен начин се прави, има си методика, има си специалисти по този въпрос. И независимия контрол наистина е много важен, аз подкрепя предложението, което беше да се направи съвместна група в няколко лаборатории да се изпрати, за да могат да се направят засичания на тези проби. Другото, което е много важно, е когато говорим за статистика и информация, знаем много добре, че тя може да бъде използвана и като пропаганда, и като манипулация. Аз, когато апелирам да има повече информация за хората и да се ползва статистика, имам предвид обективната такава. Защото много е лесно да кажем, в смисъл, аз съжалявам, че си тръгна Севалин Атанасов, нали? Той го каза това, защото този сектор, да, разбира се, но дали това е, може да го представим от нас, това има хора, които са работили толкова време и им няма нищо, или това са изключения. По-важна е статистиката, случая, статистиката за район, не е добра, както не е това да се сети по район. И от другите мини райони, това е истината. И накрая, понеже се заговори и за дърветата, това е масова наистина. Добре би било да се правят засяване, защото прокурите са тези естествени филтри на екосистемата, но засяването с екористи дървета е било голяма грешка за времето си. За съжаление сега виждаме последствията от нея. Много е важно да се засява с местни видове. Местните видове тук, в ниската част, сигурно са широколисти. Така че насочете се към такива мероприятия, между другото, в България това са сигурно много сериозни в последните години. Има инициативи, които правят цели разсадници и сега се подаряват такива фидянки, за да могат хората да се дадат запалени, да го направят, да отидат да залесят. Това има възпитателна дейност, освен че е полезно за околната среда. И сега това, което чух и много е притесни за тези голям брой самоубийства през последните 10 дни. Нали, и явно това е някаква масова практика тук. Много е притеснително това. Това може да се дължи както на данни за някакви евентуални заболявания на тези хора. Не имайте предвид, че и тежките метали в организма също влияят много сериозно върху дадената система и върху психиката на хората. Както и още нещо, което аз само го маркирах, може би не се разбира, но замърсяване на въздуха следствие, не знам до кога бъде това сметище. Не имайте предвид, че сметището гори не просто падъци, гори пластмаси, гори всякакви неща. Оттам има диоксини и фурани, които са изключително канцерогени. Те са класифицирани като едни от най-сериозните канцерогени. Тук е затворена... Не е кубовина, но разширение, защото това означава, че има много мъкри, въздуха остава на тези населени места. Обърнете внимание, опитайте се просто това да не се допуска. Смисъл, горението на отпадъци, билото на сметище и хората, които го правят в домашни условия, е изключително вредно и канцерогенно. Бихте си могли си това да го предвидите. Това би трябвало лесно да може да го предвидите, надявам се. Но независимия контрол и обективната информация и статистика
свързани с образованието на хората. Радвам се, че има представители, които са и учители и така нататък, но и просвещението трябва да минава и отвъд училището, защото децата в момента са по-скоро жертви на бездействието и безсъберието на възрастните. Това е истината. Благодаря ви. Аз лично това, което ще направя, защото и се радвам, че имаше такава поръка да излезем с някакви неща от тази кръгла маса. Аз със сигурност това, което ще направя, че ще предам към нашите среди в България, продължаващото движение за нещата, които се случват тук. Ще се опитам да ангажирам хората, които са в района Кюстендил, България, които са по поречието на Струма. Далеч нямаме достатъчно проблеми в България, но това е още един, за който ние трябва да се борим. И задължително трябва да споделим опит от тези места, където имаме сходни проблеми в България, така че се запазва възможността да посетя още поне веднъж в скоро време посетя град и района. Защо не и да помогне за този независим контрол, защото ние имаме контакти с и лаборатории в България и в чужбина, така че бихме могли да съдействаме в тази посока. Благодаря. Много благодаря. Конкретно в контекста на казаното от господин Самдов, днес случайно в началото казах за отговорността и за ефективността с контролната дейност. Да, независим контрол, защото слушайки всичките страни, съжалявам, че няма от Министерството на защитите на животните на Република Сърбия от здравните институции, които непосредствено повярят за здравето на хората. Тъй като когато има инвестиция, когато има инвестиционно намерение, съответният регионен орган изисква информация от регионалната структура по здравеопазване, за да направят те анализ и преди да се придвим към оценка за съответствие, оценка за въздействие на концепта и така нататък. Като случва всички, кумулативният ефект. Значи тук са натрупани, господин Садов казва, недопустимо е. Водите, питейните, поемам ангажимент, заедно с Сашо, с Садов, с Сдружение в Балканка, да не бъде предоставени до нашите специалисти на водохващане, да се направи, това е недопустимо. Имахме подобни случаи в един от нашия регион Хасково, налична ура във водата. Значи веднага реагират институциите. Касае се за човешкото здраве. Така че, благодаря за поканата, лично на господин Сугарев, на консула, на Сашо, защото ние сме заради вас тук и заради хората, заради българите в Русия град, заради такива хора, които аз съм гледал и уважавам потребителите като господин Николов. Това, което според нас е възможности, ние ще го направим, голям ангажимент, комуникирайки с неполицейния сектор, дай Боже и с Министерството, ако имат някакво желание за комуникация, с местната власт, ние лично тази комуникация, но с хората, които не си имат възможността да комуникираме заедно, отворени сме да показваме съдействие, каквото пожелаете, най-вече това съвсем независимо от контрол. Така че разчитам и на вас, и на ваша инициатива, за да може да помогнем с специалисти съответно от Западно-Българска басейнова дирекция. Благодаря, господин Тър. И препоръки, и аз мисля, че сега е момент да добавим още някои към тях. Както вече казахме, едното е независим мониторинг да направим, второто е, и аз съм съгласен напълно с господин Сандов, че едукацията или даването на повече информация не на децата, а на родителите, тъй като децата са жертви на пасивността на родителите в Босилия. Това означава, тук ще се възползва максимално лека и с твоя завод, и с завода на Стефан, и с още няколко части завода, където можем да направим едукационни лекции в рамките на 45 минути или час. Все пак мисля си, че си заслужава част от работния ден да бъдат хората с компетентни професионалисти, които ще ви посочат това, което е важно за тях да разберат. Най-накрая това са хората, както каза самото заглавие на трибуната, която резюмира медиите и местното население. Дотук разбрах много хора, които се изказваха тук, може би всички преди това наброени, може да страдат само и единствено, ако местното население покаже някакво отношение. А за да го покаже, то трябва да знае истината, то трябва да бъде с информация, то трябва просто по някакъв начин да се събуди. Така че, ако ми позволите преди самия финал, да дадем още малко възможност смелена, подготвя няколко фотографии, с които искате как гостите по-специално да запознае с
може би реални неща на терена. Господин заместник министър, погледайте, вижте реката наша. Микрофон. Това е на някъде си 7-8 км от мината. Ще говори Милена. Това се случва, нали, след мината. Ето водата как изглежда. Светлините. Към района на долната планина водата е снежно-бяла, кречна. Камъните. Ето ги камъните, които са цяло бяли. Това е снимка някъде от началото на май месец тази година. Жив сяк в реката няма. Нищо не има. Нищо не има. Нищо. Изобщо. И не може никой да каже, че тук е нещо наред и че няма цианид или други вещества, защо няма жив сяк преди 10 години има, но сега няма. Това е реакция след веществата, които се вършат под флотацията. А тази флотация, както видяхме на снимките на господин Митов, не може една матене найлонова прикривка да спре, нали, всички тези неща, които се отделят от самата флотация. И въпросът ми е към всички, къде ще се отлага тази флотация? Какво става с тази вода, която пречиства самата вода? Какво става с тази твърдата материя, която остава? Нали, това остава отворено, остава над земята, всичко това отива във въздуха, вятъра пренася. Нищо, че сме ние на 30 км, да кажем, от рудника, като всичко това се всяка лесно разнася и ние сме подложени на тези канцерогенни вещества. Както ние босират, така и всички и в Македония, и в България. Това е един въпрос, на който всички трябва да обърнат внимание. Друго, което искам да ви покажа, е тази централа, която се сега в момента изгражда. Така, това са в момента тези тръби, които ще се слагат, още не са нали сложени в земята. Погледнете колко са много на брой, всяка една от тях е на дължина повече от 10 метра. Значи предполагам, че 2-3 км цялата вода ще влезе в тези тръби. И тук водята се вижда, че вяла, тези снимки са преди 10 дена. Всичко това е сложено на пътя. Ето къде ще минава рибата. Водата е под абсолютния позволим минимум. То риба няма, но изобщо и живот няма. Всички хора, които отглеждат добитък в тази местност, вече животните не пият нали от тази вода, но както каза господина, като им отпада годината на животните, какво остава нали отпада на нас хората. Като ние казваме, че тези животни нали си взимаме сирене, мляко, всички продукти, оттам и казваме, че те са биопродукти. То няма нищо, няма изобщо една връзка с био, да кажем. А другото, което господина спомена е за регионалното сметище, което отгоруваме тук, то гори 24 часа на ден. Аз не съм видяла ден, в който то да не гори. И няма да говорим за биопродукти, няма да говорим за такива неща, защото децата са ни подложени на незнание и никой не взима и не предприема нищо. Не знам към кой да се обърнем, не знам какво да направим, как да осъвременим гражданите. Другото, което господин Сандов каза, че има референдуми в общини, които където гражданите се засняват дали искат нещо или не искат. Тук при нас до сега това нещо не е направено. Не е казано на хората какви са последствията, не е казано, не е питан нито един човек, ти искаш ли да има мини централа или не искаш. И другия въпрос е, каква е користта на нашите граждани това, колко енергия се получава и дали е това съпоставимо, дали може тази енергия като парично да бъде, нали, равна от това, което се взима водата и се слага в тръбите. Дали това има някаква, да го сложим на кърта, дали може да бъде измеримо. Просто хората не знаят тук какво се случва. Трябва да има... Това са тръби, произведени в България първо и второ, в България приноса на малките ВЕЦ-ове на средногодишна база е 2% от производството на ток. Обаче, когато пресушават реката напълно, ако спазват изискванията за екологичния отток,
приноса на малките ВЕЦ-ове ще е 1% годишно и затова сме си свикали 200 реки. Е, така, и тук приноса е към 2% и като вече я няма ръката, приноса е изобщо никакъв. Но защо се, въпрос е защо се изграждат, кой си има пари от това нещо? Дали нашите граждани имат някаква добит от това нещо? Къде сме? Просто въпросите са много, отговори никъде няма и аз питам кой е задължен за това нещо. Защо да отговарят, нали, министерството? Да ги няма, защо ги няма тези господа, които са от мини централите, да дадат поне някакъв отговор. Защо хората не са освободени? И това. Надявам се, че тази среща ще имаме много позитивни решения и гражданите поне малко да бъдат осведомени къде живеят и какво се случва около тях. По някакъв начин ще тръгнем напред. Мисля, че енергията като за начало на инновените трябва да я изпуснем. Много е важно, пак повторя, да намерим подкрепа не само от нашите сънародници от България, но и от тези дружества, които се споменаха вече, пиротели и после. Аз казах вече тъжки, пак ще повторя, природата няма националности. Хората, ако са хора, те се вълнуват без значение какъв живот страда и дали това е българин случай, или е сърбин, или не знам какъв. Ние всички сме облечени. По този начин няма да имаме абсолютно никакво бъдеще. И давайте да правим инициативен комитет, да правим ако трябва и един протест, да повикам отново медиите. Мисля, че само и с подкрепа на медиите може по някакъв начин да заплашим тези, които се чувстват без увязими или просто всеможещи, които може да ни сервират каквито си искат приказки. Ние достатъчно трябва да повярваме, че всичко е нормално и така ще продължава, но не е точно така. Не искам повече да говоря още веднъж, огромна благодарство към всички участници на тази трибуна. Поемаме като инициатива с подкрепа на хората от България да направим независими, значи проучвания в най-скоро време на водата, въздуха и почвата, да се опитам с местните хора от бизнеса да влезем и да направим няколко лекции. Пак ще помоля и ще се опитам да доведем и хора от Сърбия и от България, тъй като тук понякога. Ако идват само едните, които казват, ти идва тук нещо да ни манипулира. Така че е хубаво, когато говорим за природа, да говорим и на сръбски и на български. Ако трябва и на английски и на руски, няма никакво значение. Аз си мисля, че тук вече трябва да бъдем крайно толерантни. И ако има още някакви нещо да кажеш, господин Костов, ще ми дам думата и на вас, все пак мисля, че като за финал може да кажете някакви значения. Благодаря още веднъж към всички. Да работим. Благодаря много. Аз лично съм доволен от този форум, който беше откровено казано на нещата такива, каквито са. И беше също толкова откровено въртане и измъкване от институциите, които би трябвало да отговарят за това вашето поведение да бъде здраве. Съжалявам, че съм обидел в което се думата феодално управление, но за съжаление това е самата истина. И аз не мога да не се намесвам, след като това управление в рамките на 15-16 години и кметуване е довело до загубата на една трета от българите, които живеят в тази община. Така че това е положението. Бих призовал уважаемия господин заместник министър Живков и вас господин Петров да направите нужното, така че да се види дали този проект с Мина Караманици, който е очевидно попада в рамките на трансграничните конвенции, дали този проект е толкова безобиден и дали наистина от сръбска страна са представили нужните доказателства за това, че той няма да навреди на околната среда и в България, и в Македония. Защото какава е ситуацията? Там мисля, че ситуираме тази мина. Всички вас, които присъствате тук, остави ви призвал да бъдете активни граждани и да мислите за екологията не само като екология на околната среда, но и като екология на междучовешките отношения, като екология на властта, защото не е тайна за никого, че в този град има много корупция, като екология на съществуването на битието, в което сте поставени в момента. Това е според мен изключително нашето. Благодаря ви.